Самадхи. Самадхи е осмият последен етап от стълбицата на Патанджали. Когато Тхияна, медитацията, е отлична, тогава настъпва Самадхи. Трябва да се преминат шест степени на медитация, преди да се стигне до последната, състояние на свръхсъзнателност, в което възприемането на форми и рефлекси съвсем престава и няма нито обект на медитация, нито съществува самата медитация. Този, който медитира, и това, което се медитира, са се слели и е постигнато най-висшето познание и вечният мир. Самадхи е единение с абсолютното съзнание, което е познание на абсолютната истина. Това е според йогите целта на битието – крайното блаженство на живота. Думата самадхи е трудна за превеждане. В древните текстове се тълкува като идентификация, в смисъл на сливане, супрасъзнание, свръхсъзнание, екстаз. Последният термин обаче изглежда неточен, понеже изразява една идея за неконтролирана екзалтация. Йогът обаче достига състоянието на самадхи по методичен вътрешен път. Това състояние, смесвано понякога с най-фината степен на медитация, не е още крайната цел на духовното изследване. То е само първата фаза на едно продължително напредване, което съдържа множество съзнателни нива. Йогът трябва да ги овладее едно след друго, за да открие най-сетне състоянието на неразличаване от околната среда, състоянието на съвършенство. Санскритският корен сам означава съвършенство. Така че, осъществявайки своето отъждествяване с абсолютния аз, космическия разум, а за вярващите, с божественото същество, т.е. с Бог, йогът, като продължава да живее в обикновения свят, остава в състояние на постоянна медитация, изразяваща се чрез вътрешна неодържима радост. Този, който е изминал седемте етапа на йога и е влязал в самадхи, не може повече да се нарича ученик. Назовава се посветен или просветлен, такъв, който е освободен в живота. Това не означава, че той обязателно има достъп до някаква особена тайна, но по-скоро, че е повдигнал с голяма нежност вуала на незнанието и че е познал опита на своята реализация. Йогът представлява един учен в изследването на тайната на живота и самадхи му разкрива тази тайна. Тайната се състои в това да признаем факта, че най-важната цел на цялото ни съществуване е познаването на живота. Това е тайна, тъй като хората не могат да осъзнаят, че щастието се намира в тях във всеки момент от живота. В Самадхи йога достига състояние на чисто блаженство. За да имаме известна идея за това състояние, йогите го сравняват с усещането, което човек изпитва през първия ден на подобряване, след като е бил сериозно болен. Тогава той чувствува физическата радост – която настъпва с възстановяването на здравето. В напрегнатите часове на всекидневни грижи и тревоги, ние забравяме за тези малки щастливи моменти от нашия живот. Блаженството, което се изпитва по време на самадхи, според йогите е 7 милиарда пъти по-голямо от мини блаженството на оздравяващия. В самадхи йогът осъзнава своето безсмъртие, за което полага усилия. Мокша, освобождението, е целта на всяко живо същество, и при своята реализация всеки индивид може да разреши тайната на живота и на смъртта. Йогите смятат, че ние сме резултат на нашите мисли. Нашите навици са резултат на повтарянето на нашите действия по време на съществуването. Ни, веднъж настанил се в нас, трябва продължителна и упорита битка с навика, за да се откъснем от него и да го превъзмогнем надсъзнателно. Тази битка, според йогите, може да продължи много животи. Навиците на настоящия и от предишните животи се намират в чакрите, които са свързани с нашата духовна еволюция. Самадхи е нежна и спокойна пасивност, която изгаря нашите желания и освобождава съзнанието от всички състояния. Те са състояние на будност, джаград, състояние на сънуване, свапла, състояние на спане без сънуване, сушопти. Към последното се прибавят още безсъзнанието, онмахт и смъртта, Морана, Четвъртото поред състояние е Самадхи, което индусите наричат спане, без да се спи. При обикновения сън, когато човек спи дълбоко, той се намира в състояние по-долно от съзнателното. Неговото тяло функционира, той диша, може да се движи през време на съня, без ни най-малко чувство за своето аз. Човек е безсъзнателен. Когато се събуди, той си остава също такъв, какъвто е бил преди заспиването си, и знанието, което е имал, не се е променило, нито се е увеличило. Йогите казват, че когато човек влиза в самадхи, дори и като глупак, излиза мъдрец, светец. Характерът му се е преобразил, а животът му се е променил. Просветлението на човека, излизащ от самадхи, е по-високо от онова, което може да се породи от несъзнателността, при която липсва егоизмът, много по-високо даже и от дейностите при съзнателното състояние. Следователно, това просветление трябва да произхожда от свръхсъзнанието, поради което Самадхи се окачествява като свръхсъзнателно състояние. В Самадхи става отделяне на мисълта от тялото като резултат от предходната практика на концентрация и медитация. Тя упражнявана върху един и същи обект дава потопяването, вглъбяването, чиято последна степен се нарича Самияма началото на Самадхи. Така трите състояния Тхарана, концентрация, Тхияна медитация и самадхи, взети заедно, се назовават самияма. Тази форма настъпва в момента на освобождението от процеса на дишане, прана и от съзнанието манас. Докато йогът все още осъзнава като две различни неща своя аз и обекта на медитирането, не се навлиза в самадхи. Но щом при съзрецаването на обекта, той изгуби своя аз, тогава самадхи настъпва веднага. Ако има само още едно трептение, което да изпълва съзнанието, това показва, че е достигнато двойственото самадхи, савикалпа. Когато и това трептение изчезне, тогава йогът е преминал в най-висшия етап, в безформения самадхи нирвакалпа. В нирвакалпа не съществува логическата троица – познавач, познание и познаваемо. Медитиращият и предметът на медитацията се сливат. Какво приложение може да има самадхи? Областта на съзнателната дейност на ума е ограничена и човешкият разум се движи в един тесен кръг, който не може да се прекрачи. Всеки опит да се премине отвъд този кръг, където се намира всичко най-скъпо за човечеството, остава на празен. Задаваме си въпросите – безсмъртен ли е човек? Съществува ли Бог или някакъв космически разум? Кой управлява Вселената и човешките съдби на Земята? И така нататък, и така нататък. Всички тези въпроси са извън областта на разума. Нашият разум не би могъл да отговори на тях. При все това, отговорите на тези въпроси са жизнено важни за нас и при липса на удовлетворителни отговори човешкият живот би станал непоносим. Всички наши етични и морални принципи, всичко добро и велико, което се съдържа в човешката природа, се намира в последствията от тези отговори, дадени отвъд границите на съзнанието. Йога ни учи, че самият дух има по-висше съществуване от онова на разума. Едно свръхсъзнателно съзнание. И когато човек стигне до него, той получава знание, превишаващо разума. За да извлечем нещо разумно от този странен хаос, какъвто е човешкият живот, трябва да превишим съзнанието си, но научно, постепенно и с правилно практикуване и да се откажем от всяко суеверие. В какво се състои това суеверие? Понякога някой, занимаващ се с тези фини опити или дори без да се занимава, може да възкликне аз съм вдъхновен и после да говори безсмислици, за които страничният наблюдател ще го охарактеризира незабавно като побъркан или болен от шизофрения. Трите състояния – инстинкт, разум и свръхсъзнание или безсъзнание, съзнание и свръхсъзнание – са свойства на един и същи ум. В един и същи човек няма три различни ума, а три състояния, които се сливат едно с друго. Инстинктът се превръща в съзнание, разум, разумът в гениално съзнание, свръхсъзнание, като никога не си противоречат. Затова, когато чуем странни твърдения, противни на разума, на здравия разсъдък, без колебание ще разберем, че се отнася за неистинско вдъхновение. В историята на човечеството е имало личности, които благодарение на своите природни заложби са достигали трансови състояния на ума и са откривали действително големи истини. За съжаление обаче в същото време те са ставали причина за пораждане на известен фанатизъм или на суеверия, които са причинявали толкова зло, колкото добро е правила възвишеността на другите им поучения. За да се достигне самадхи, очевидно трябва практикуващият да има огромна воля и постоянство, за да премине всички степени на йога, започвайки с най-низката хата йога, асани и пранаяма. Пратияхара, Тхарана и Тхияна са само етапи на един процес на постепенно вглъбяване, които трябва да се изминат чрез постоянни всекидневни упражнения, например упражненията за концентрация на мисълта в определени чакри, анахата, ажна и други. Като цялото тяло се изключва, чрез пратияхара се отделят сетивата и затова при изследването на йоги в самадхи почти винаги е установявана липсваща сетивност. Петте степени – Яма, няма, асана, пранаяма и пратияхара са външни фактори, които пречистват тялото, дишането и сетивните органи, докато вътрешните, Дхаранат, Хияна и Самадхи, водят направо до най-висшата фаза – Нирва Калпа Самадхи. Изобщо всичките степени на йога имат за цел да ни доведат научно до свръхсъзнателно състояние – до Самадхи. Проблемът за постигане на крайната и върховна цел в йога – Самадхи, както и на пробуждането на кундалини, спящата змийска сила в основата на гръбначния стълб, вълнува голям брой ученици на йога, Особено най-напредналите. Кондалиния е състояние, при което енергията складирана в най-долната чакра. Муладхара се издига протичайки през Сушумна, канал, намиращ се в центъра на гръбнака, до най-горната чакра Сахасрара, виш фигура 12, което означава хилядолисник. Според йогите в обикновения човек Сушумна е запушена, както и другите две основни нади Ида и Пингала. И следователно този енергиен ток не може да протече от долу нагоре. Йогите твърдят, че когато отдаден човек се пробуди кондалини, тогава за него цялата природа се преобразява и книгата на науката ще бъде отворена за то зи човек. Това означава още, че той става свръхсъзнателен и достига състояние над обикновената интелигентност, недостъпни за съзнанието. В стремежа си да постигнат бърз и лек успех по пътя на просветлението, с цел да изпитат блаженството на самадхи, и да развият най-вече някои ситхи, необикновени, парапсихични способности, ясновидство, телепатия и пере, чрез издигане на кондалини, известен брой последователи, попадат под влиянието на съмнителни течения, които им нанасят понякога непоправими злини. Група от представители на псевдоюгийското течение Сахажа Йога, посетила наскоро София, предлагаше на запалените красивата цел Бързо и лесно пробуждане на кондалини, за час. Дори за по-малко смешно звучи подобна реклама за хора, навлезли сериозно и по-дълбоко в йога, да се говори за бързо постигане на нещо, за което хималайските йоги казват, че един човешки живот е недостатъчен. Йогите не скриват никога истината от своите ученици, твърдейки, че за овладяването на мечтаните лазурни хоризонти и особено на върховете на космическата наука и йога е необходима упорита всекидневна практика. В заключение ще изтъкнем смисъла, който йогите влагат относно ползата от самадхи. То е следният. Научавайки истината за себе си, човек става добър. Стреми се да бъде целомъдрен, да не прави зло никому, да прощава на всички, даже и на най-големите си врагове, да казва винаги истината, да вярва в себе си и в хората. Ето думите на известния Вивекананда. Онзи, който се е отказал от всеки страх, от всеки гняв, онзи, който не завижда на никое същество на света, който е приятел на всички, онзи, който винаги работи в йога, който е съумял да си подчини своето аз, чиято воля е непоколебима, той е моят много обичан ученик. Той никога не става причина за смущение и никога не причинява смущение на другите. Той се е отказал от твърде голямата радост, от скръпта, от страха и от безпокойството. Онзи, който е независим, чист деятелен, който е равнодушен както към злото, тъй и към доброто, които биха могли да му се случат, който никога не е нещастен. Онзи, който е такъв, става йог. Савасана – релаксация. Буквално преведен, терминът Савасана значи мъртва поза, защото при нея тялото е напълно отпуснато. Тази поза представлява специфично югийско себеотпускане. По своята същност, това е едновременно физическо и умствено упражнение с твърде сложна техника на изпълнение. Неговото овладяване е от съществено значение за пълния успех в йога. Наред с другите елементи на системата йога, савасана е едно от най-ефикасните средства против психическото напрежение в условията на съвременния живот. Един от най-ценните методи за пълноценна почивка е именно тази поза. Йогите я изпълняват обикновено след определен цикъл физически и психически упражнения. Често пъти савасана се прави между дихателните упражнения и асаните или преди започване на упражненията. Релаксацията, която винаги е будно състояние, е едновременно почивка и поза за своеобразно телесно и психическо отпускане. Затова савасана с еднакъв успех може да се практикува и сутрин, преди да се пристъпи към всекидневната йогийска програма и след нея. Някои автори препоръчват релаксация след всяка асана. Трябва да се подчертае, че изпълняването на Савасана не е толкова лесно, колкото изглежда на пръв поглед. Точно обратното. Без преувеличение, може да се каже, че тя е една от най-трудните пози. Съответно на югийските правила, Савасана трябва да бъде хармонично съчетание на пълно физическо и психическо отпускане а това изисква изпълнителят да може добре да се концентрира и да има ясна и образна представа за устройството и функциите на нервната система и двигателния апарат. Пълна релаксация, пълно себеотпускане. Преди да пристъпите към себеотпускане, е необходимо да създадете подходяща обстановка. На първо място трябва да премахнете във възможните граници сетивните дразнения. Осамотете се в стая, където няма да бъдете обезпокоявани. Помолете вашите близки да ви оставят на спокойствие, докато изпълнявате упражнението. Спуснете завесите. Ако стаята е предварително проветрена, може да затворите прозореца, за да отстраните максимално уличните шумове. Температурата на въздуха трябва да бъде умерена. За предпочитане е да се завиете в мека и топла завивка, тъй като по време на релаксацията телесната температура се понижава и чувството за студ рефлекторно повишава мускулния тонус ако сте облечени, разхлабете поне колана и аката събуйте обувките си, за да създадете благоприятна психическа атмосфера за себеотпускане, отстранете вашите проблеми и грижи през време на упражнението. Кажете си, тревогите създават напрежение, което пречи на разрешаването на моите проблеми. Да се отпусна е от първостепенно значение, за да ги разреша. Това упражнение за момента е единственото важно нещо, мислете си аз съм спокоен и отпуснат, след като успеете да изключите вашите грижи и неприятности, прозейте се и се протегнете. Потъркайте си очите, все едно, че ви се спи и сте изморени. Протегнете се, отначало легнали по гръб, после се завъртете наляво върху хълбука и отново се протегнете, надясно, също. Ще ви обхване състояние на бездействие себеотпускането протича сравнително по-лесно на фона на представата, че всяка клетка на тялото тежи сама за себе си, без оглед на нейните връзки с другите. С една дума, прави се въображаемо саморазлагане на тялото на съвсем малки части, за да може всяка да тежи сама за себе си. Легнете по гръб, ръцете са леко отведени в страни с длани, обърнати нагоре. Опитайте се да почувствате как земята привлича всяка част от вашето тяло. Мислете за силата на земното привличане и му предоставете вашата ръка. Оставете я да тежи на постелката. Опитайте се да я повдигнете, като свивате само мускулите на раменете и ще разберете колко е тежка. Отпуснете отначало едната ръка, пръст по пръст, после самата длан, китката и цялата ръка до рамото. Обходете така цялата ръка от края на пръстите до рамото. Дори да не постигнете отпускане до край, знайте, че въпреки това, Извършвате много важна работа. Ограничавате зоните на напрегнатост и създавате условия за съзнателното им елиминиране след това. Няма да загубите нищо, дори упражнението да не е изпълнено съответно на описанието. В повечето случаи, след няколко дни, се постигат първите резултати. Може да практикувате отпускане в различни ситуации, например отпускане на ръката, докато чакате автобус или трамвай. Така вместо да скучаете, ще тренирате вашата способност за отпускане. Много важен момент при Савасана е отправянето на вниманието върху дихателния процес, без да му се влияе. Това е по-трудно, отколкото изглежда на пръв поглед, защото самото осъзнаване на дихателните движения ни подбужда, без да искаме да ги изменяме. Дишайте спокойно. Важното е да доловите естествения ритъм на дишането. За да го регулирате, мислете. Моето дишане е спокойно и непринудено. Коремът се повдига и спада спокойно и естествено. Продължете докато усетите, че дишането става такова, каквото би било, ако не го наблюдавате. От този момент ще се чувствате вече по-отпуснати. Сега трябва да повлияете върху издишването, като се стремите да го направите по-бавно, но не по-дълбоко. Оставете това да става от само себе си. Удължавайте издишването, докато стане приблизително два пъти по-дълго от вдишването, защото това е оптималното съотношение. Наблюдавайте дишането на заспала котка и ще констатирате, че издишването, което е винаги бавно и спокойно, е два пъти по-дълго от вдишването. Едно бебе ще ви научи на същото. След като сте успели да забавите издишването, направете непосредствено след него задържане за няколко секунди. През време на задържането насочете вниманието върху слънчевия сплит. Може да опитате и друг вариант. Концентрирайте вниманието върху дясната ръка и нейната длан отпуснете пръстите един по един, без да забравяте палеца. Горната част на дланите е поставена на земята, а пръстите са леко сгънати. Вече умеете да изпитвате чувството за тежест в ръката. Следващата степен е да успеете да произведете в нея усещане за топлина. Това не е самовношение, щом отпуснете мускулите, кръвоносните съдове се разширяват, което поражда чувството за топлина. Изпълнение на пълната релаксация. За да постигнете пълно себе отпускане, трябва да обиколите тялото от долу догоре, етап по етап, разхлабвайки при преминаване всички мускули. През време на пълната релаксация трябва да запазите абсолютна неподвижност, понеже и при най-малкото движение, например за да контролирате отпускането на ръката, мускулите се свиват отново и пълното отпускане се забавя. Излишно е да проверявате степента на отпускането в началото, защото в първите минути не се появява никакво особено усе, щане, започнете мислено да обикаляте тялото, отпускайки първо ходилата, пръсти, глезени, пети, след което минете към пръстите. Напредвайте от глезена до коляното, после от коляното до тазобедрената става, без да се опитвате да отпускате изведнъж целия крак. Може да започнете първо с левия крак, а после с десния или с двата крака едновременно. След като стигнете до ханша, разхлабете коремната преса, направете обиколка на пояса, кръст, хълбуци и отпуснете мускулите на седалището и долната част на гърба. Изкачете се после към горната част на гърдите, обиколете градния кош и най-сетне отпуснете горната част на гърба. След това разхлабете мускулите на врата и на лицето. Трябва да отпускате грижливо, един по един, множеството малки мускули, някои от които са постоянно напрегнати. Започнете с долната челюст. Ще откриете, може би, че стискате постоянно зъбите си. Отпуснете долната челюст, без да отваряте устата. Не забравяйте и езика, който трябва да стане мек в устата. След това разхлабете мускулите, заобикалящи устата и страничните части, крилата, на носа. Оставете бузите да се отпуснат, да станат меки и провиснали. Всичко това ще направи лицето ви неизразително. Задръжте клепачите полуотворени, без да ги стискате, без да трептят или мигат. След това разхлабете челото. Накрая се опитайте да отпуснете скалпа, кожата на косата. След това последователното изследване на тялото продължава от края на пръстите на ръцете. Може да обходите първо лявата ръка, после дясната. Отпуснете поред всеки пръст. Без да забравяте палците, разхлабете дланта и китката. Качете се до лакътя, после до раменете. След раменете и плешките обходете тила, минавайки по край ушите. Добре е да отпуснете втори път лицето, което изобщо е трудно за релаксация апостроф, след като сте обиколили цялото тяло. Повторете същата операция. Ще установите, че междувременно някои мускули са се напрегнали отново. Втората обиколка се извършва по-бързо от първата. Ако имате време, направете трети кръг на отпускане. Осъзнаване на релаксацията до тук никакво особено усещане не се е появило. Останали сте в Савасана напълно обездвижени и нищо не показва дали сте успели или не. Първото, което ще ви осведоми, че всичко върви добре, е чувството за тежест. Състои се в това да доловите земното притегляне. Почувствувайте как вашето тяло тежи върху пода, неприодо, лимо привлечено от земята. Трябва да усетите как тежи главата ви. Що се отнася до лицето, тежестта се долавя най-добре в бузите и долната челюст. След главата се върнете отново на ръцете. Трябва да почувствате как стават тежки и инертни. Ако е възможно, направете бързо втори и трети опит да усетите тежест в цялото тяло. На този стадий вече е възможно да се почувствате така отпуснати, сякаш тялото е отделено от вас. Това странно и в същото време приятно усещане на загубване на контакт с тялото характеризира пълната релаксация при упорито трениране стигате все по-бързо до нея и тя е по-дълбока. Ако не постигнете бързо подобно състояние, не се очудвайте и не губете увереност. Това е съвсем нормално. Продължете. Ще ви трябват понякога седмица, две, а може и повече. Упражняването на релаксацията е изключително полезно. Това състояние на свръхпочивка позволява бързо възстановяване способността за пълно изключване обяснява очудващата физическа и умствена издръжливост на някои известни хора. За йогите пълното физическо отпускане само подготвя другото по-висше състояние – психическата релаксация. Когато завършите релаксацията, след сполучливо отпускане това, става със съжаление. Стиснете постепенно и умруците, протегнете се и се прозейте, както при излизане от дълбок и възстановителен сън. Бърза релаксация. Тази релаксация е предложена от учителя Садчидананда. Тя изисква не повече от 10 минути и е подходяща за вечно бързащия наш съвременник, който има най-много нужда от отпускане. Заемете позата за Савасана. Отпуснете крайниците в следния ред – ляв и десен крак, лява и дясна ръка, след като предварително силно ги напрегнете. Тук се използва естественото свойство на мускула максимално да се отпуска след максимална контракция. След това силно напрегнете мускулите на седалището и таза, включително на ануса и на долната част на гърба. Следва внезапно отпускане на тези мускули. Издуйте коремната стена и дълбоко вдишайте, задръжте 5 секунди и издишайте рязко през устата. При това коремната преса се отпуска от само себе си. Вдишайте, издувайки гръдния кош, задръжте 5 секунди и издишайте внезапно през устата след което гърдите се отпускат. Напрегнете мускулите на гърба и раменете, първо лявото и после дясното. Следва отпускането им, без да стягате ръцете и раменете, свиете силно мускулите на тила и шията за 5 секунди, след което ги отпуснете внезапно. Завъртете главата наляво и надясно 3 секунди. Намръщете цялото лице в гримаса, свасете веждите, свиете устните, крилата на носа, бузите, клепачите, челото, стиснете челюстите, общо за 5 секунди, и отпуснете внезапно лицевите мускули. Лицето трябва да стане безизразно, евентуално с лека усмивка. Бърза релаксация може да постигнете с малко тренировка в рамките на 5 минути. Светкавична релаксация. Когато не разполагате с време за пълна релаксация, изискваща най-малко 15-20 минути, може да прибегнете до така наречения светкавична Моментна релаксация. Легнете по гръб, напрегнете едновременно всички мускули на тялото и ги оставете да се отпуснат колкото е възможно по-бързо. Това светкавично отпускане се практикува от йогите между отделните асани. То отнема само няколко секунди. Времето необходимо да се направят едно или две пълни дишания. Опитайте се да изпълните светкавичната релаксация, дори да не достигнете съвършенството на йогите, което се придобива постепенно. Може да се възползвате от всеки удобен случай, за да направите моментно отпускане, даже в седнало положение. Това не е загуба на време, а ползата за психическото ви равновесие може да бъде огромна. Най-важното и фактически най-трудното е психическото отпускане. Когато напреднете, може да си помогнете значително с въображението. Легнете удобно, отпуснете се и си представете, например, следната картина изгряващо слънце в синьо и безоблачно небе, което се отразява върху огледалната повърхност на чисто езеро. Оставете се да бъдете завладени от спокойствие. Ако не може да се освободите от мислите си, представете си, че на повърхността на езерото от време на време се подава и гмурка една риба. Наблюдавайте концентричните кръгове, които се разпространяват по водата. Може да замените рибата с камък, който пада във водата, или си представете, че сте птица, която лети в ясно синьо и кристално чисто небе. През отделните етапи на себеотпускането, много лесно ще достигнете пълна релаксация, ако повтаряте мислено определени мантри. Аз съм отпуснат. Отпусни се. Лежа удобно. Отпуснете се ръце и крака. Отпусни се, тяло и пере. Тези словесни формули се повтарят обикновено по три пъти. При произнасянето на всяка мантра, мисълта, се насочва към тази част на тялото, за която се отнася изразът. Савасана трябва да се упражнява с голямо търпение и постоянство, и добрите резултати няма да закъснеят. От голямо значение е пълната релаксация да бъде последното упражнение след всекидневната йогийска програма. Морален кодекс на йога. Моралният кодекс, който е в основата на цялата система йога, включва степените яма и няма. Яма представлява саморегулиране на междуличностните взаимоотношения на основата на доброволното потискане на отрицателните тенденции в поведението и постъпките. Яма включва пет принципа. Едно химса означава ненавреждане, ненасилие, търпимост, съчувствие, хуманизъм. Този елемент от нравствения кодекс на йогите ни помага да имаме толерантно отношение към интересите, убежденията, вярванията на дадена социална група или отделна личност. Това води до зачитане достоинството на другите, до ограничаване на егоцентризма. Две сатия. Означава истинност, правдивост, честност, искреност. Практикуващият системата йога трябва да отстоява истината, да не допуска лъжа, лицемерие и заблуждение. Взаимоотношенията му с хората трябва да бъдат искрени и честни. Негов принцип е да изпълнява безусловно поетите обещания и задължения. Тук трябва да се отбележи, че правдивостта се отнася не само за думите и делата, а преди всичко за мислите. Триастея означава да не се посяга на чуждото, да не се краде. Присвояването на чуждото е несъвместимо с морала на йогите. Четири брахмачария. Това е самодисциплина на половата дейност, въздържане от полова злоупотреба. Нравствените норми за регулиране на половата дейност се ръководят от една страна от изискванията на Ахимса и Сатия, а от друга страна зависят от утвърдените от правото и морала на обществото моногамни отношения. Този принцип поставя половите отношения на високо нравствено ниво. Човек трябва да си избере един другар за цял живот и да му остане верен при всички обстоятелства. По въпросите на брахмачария има много различни становища и тълкования, но основното правило е мъжът да има само една жена, а жената – само един мъж. Днес това звучи съвсем актуално, като се има предвид големия ни страх от жестоката болест – спин. Брахмачария не е фанатично и насилствено потискане на половата активност, както някои тълкуват този принцип, а предполага само въздържането от полово разточителство. Половата дейност трябва да е свързана с естествено възникналата по хормонален път биологична потребност. Пета париграха означава буквално неприемане на подаръци но париграха трябва да се тълкува като неприемане на ненужни материални неща, като непроявяване на завист, алчност, егоизъм. Йогите живеят скромно, не лъмтят за титли, кариера и пари, не се стремят да се обграждат с предмети на лукса. Според тях човек трябва да притежава само това, което му е нужно, за да води скромен, но пълноценен и съдържателен живот. Няма е система от принципи за регулиране на вътреличностните процеси. Тя препоръчва изграждането на положителни качества в характера, за да се постигне успех в практикуването на йога. Този втори етап се базира на достигнатата вече висока степен на морално поведение, взискателност и уважение към самия себе си. Няма също има няколко принципа. Едно шаоча. Означава чистота телесна и духовна. Под нравствена чистота се разбира липсата на корисни мотиви в поведението, ликвидирането на отрицателните емоции, гняв, яд, похотливост, завист, ревност, надменност и пере. Още по-важно е очистването на ума от лоши мисли и съответни действия – клевета, интриганство, измама, подлизурство и пере. В класическите текстове по йога към шауча се отнася и вътрешната телесна чистота, която се постига чрез специален режим на хранене и очистителни процедури. Две сантоша. Означава доволство, оптимизъм, жизнерадостност, спокойствие. Съгласно този принцип, човек трябва да бъде винаги оптимист, в добро настроение, доволен от себе си, да има вяра в своите сили и възможности. Това му помага да се справя с успех с всеки проблеми. Всички тези качества се получават като резултат от правилното практикуване на йога. Трита пас означава твърдост, издръжливост, строгост, ревностност, аскетизъм. Без тези качества човек трудно постига успех в системата йога. Тапас представлява форма на нравствено поведение, което е резултат на съзнателно преодоляване на инертността. Съзнателната дисциплинираност, постоянството, упоритостта са необходими условия за успех в овладяване на йога тренировъчния комплекс. 4 сватхияя Означава самонаблюдение, самоопознаване. При практикуването на йога е необходимо постоянно да се прилага самоконтрол. На всички е добре известно, че надценяването на собствените възможности води до нежелателни последствия. Това се дължи на лош самоконтрол, недостатъчно анализиране на поведението и изобщо слабо самонаблюдение и самоопознаване. Нравствената самодисциплина и йогийската етика, които определят моралния кодекс на йога, могат да бъдат изразени чрез следните 20 основни правила на поведение ненавреждане, придържане към истината. Въздържане от кражба, чистота, прощаване, търпеливост, милосърдие, скромност, умереност, великодушие, задоволеност, вяра, щедрост, преданост, трудолюбивост, ученолюбивост, разумност, предпазливост, размишление, решителност, целомъдрие. Практикуващият йога трябва да спазва моралния кодекс при всички житейски ситуации, независимо от неудобствата и трудностите. Само тогава той може да има успех в овладяването на системата йога, т.е. в цялостното си физическо и психическо усъвършенствуване. Хранене Освен към хигиена на тялото и ума, йогите се придържат към определени хигиенни правила на хранене. Далеч по-трудно се практикува хата йога без йогийски хранителен режим. Основни хранителни вещества Белтъчини Белтъците са най-важният градивен елемент на клетките. Белтъците са пълноценни, когато съдържат всички незаменими аминокиселини, а са непълноценни, когато в тях липсва някоя от тези аминокиселини. Висока биологична стойност имат белтъчините в млякото, яйцата, месото, ядките, бадеми, фастъци, лешници и други. Житните храни не съдържат всички незаменими аминокиселини трябва да се има предвид, че млякото и млечните произведения съдържат най-ценните животински белтачини с всички незаменими аминокиселини. Млечно-вегетарианското хранене е пълноценно, особено ако е съчетано с консумация на черупчести плодове, ядки, и следователно е напълно в съответствие с изискванията на рационалното хранене. Необходимото дневно количество белтачини е различно и зависи от възрастта, професионалната натовареност, дневния енергиен разход и други. Това количество трябва да бъде по-голямо при малките деца и юношите и намалява с напредване на възрастта и намаляване на двигателната активност. Въглехидрати Въглехидратите са основен енергиен източник за организма. Те се подразделят на прости. Моноиди захариди, глюкоза, мед, цвеклова захар и други. И сложни. Полизахариди, нишесте и целулоза, която организмът на човека не освоява скорбялата, нишестето, се съдържа най-много в житото, царевицата, ориза до 80% и картофите до 50%. Целулозата, макар че не се използва като храна, подпомага храносмилането в червата. Тъй като храносмилателната система на човека е пригодена за продукти, богатина на целулоза, добре е да се консумират такива храни, които усилват перисталтиката на червата и подпомагат редовното им изпразване. Най-лесно освоимите въглехидрати се намират в различните плодове. За обмяната на въглехидратите е необходим витамин ВР малък, който се съдържа в плодовете, зеленчуците и зърнените храни, но при варенето лесно се разрушава. Намира се също в триците на брашното. Затова, когато човек се храни с бял хляб, лишен от триците, и в храната му липсват сурови плодове и зеленчуци, обмяната на въглехидратите се нарушава. Мъзнини Мазнините са източник на енергия и важна съставна част на храната. Съставени са от наситени и ненаситени масни киселини. Ненаситените масни киселини се наричат още незаменими, понеже не могат да се образуват в организма и затова трябва да се внасят с храната. Те се намират в растителните масла – орехово, слънчогледово, сусамово, въстъчено, зехтин и други. Наситените масни киселини се съдържат в животинските мазнини. При приготвянето на храната мазнините не трябва да се препържват и прегарят, понеже се образуват окислени продукти, които са вредни. Това са съображенията, поради които йогите са противници на запържените храни. В храната на възрастните обезателно трябва да преобладават растителните масла минерални соли и вода. Минералните соли и водата не са хранителни вещества и не доставят енергия, но въпреки това са жизнено важни за организма. Значението на водата личи от обстоятелството, че човек може да издържи на глад повече от 2 месеца, но без вода умира само след няколко дни. Всички важни процеси в организма, асимилация, дисимилация, осмоза, дифузия и други протичат във водни разтвори на неорганични и органични вещества. Солите и водата не само влизат в състава на всяка клетка, но участвуват в много процеси на обмяната. Така, например, калцият е необходим за изграждането на костите и влиза в състава на всички клетки, участва в съкръщаването на мускулните влакна и съсирването на кръвта и други. Източници на калций са плодовете, зеленчуците, млякото и млечните продукти. Най-много калций се съдържа в листните зеленчуци, свеклото, морковите, лешниците, бадемите, тиквените семки, малините, смокините. Фосфорът се съдържа в много органични съе динения и участвува в изграждането на скелета, мозъка и нервната тъкан, както и на жлезите с вътрешна секреция и черния дроб. Изключително важен е за нормалната нервна дейност. Важни източници на фосфор са бъдемите, лешниците, орехите и фастъците, нахутът, царевицата, лещата, баклата, соята, бобът, тиквеното, слънчогледовото и маковото семе, пшеницата, особено покълналото жито ръженото брашно, кафявия турис, спанакът, краставиците, доматите, ябълките, кайсиите, боровинките, сливите, пъпешите, портокалите. Фосфорът се намира и в животинските храни – риба, жълтък от яйце, хайвер, месо, черен дроб, сирене. Магнезият заедно с калия регулира осмотичното равновесие. Солите на магнезия оказват съдоразширяващо действие и участвуват в работата на сърцето. Магнезият има значение за повишаване на нивото на холестерина в кръвта. Той пречи на развитието на атеросклерозата. Съдържа се в храните от растителен происход – листните зеленчуци, цвеклото, спанака, бадемите, фастъците, баклата, пшеницата, кафявия ориз, овесените ядки, формите, стафидите и повечето от плодовете и зеленчуците. Натрият също регулира осмотичното налягане и е особено важен за работата на сърцето и мускулите намаляване на натрия в организма се наблюдава при продължителни диарии и повръщания. Натрият се намира в малки количества във всички плодове и зеленчуци. Готварската сол, натриевият хлорид, е основният източник на натрии. Дневната нужда от сол е 10-15 г, а минималната е 1-2 г, имайки предвид, че пшеницата, ръженият хляб, маслото, мътеницата, прясното сирене, изварата, керевизът, цвеклото – Спанакът, марулите са естествен източник на натриев хлорид. Свеждането на дневната консумация на сол до минимум е напълно възможно и полезно. Изследванията в последно време доказаха, че една от причините за атеросклерозата е увеличената употреба на сол при храненето. Калият регулира осмотичното налягане, крайно необходим е за обмяната и помага за отделянето на водата от тъканите. Калият е необходим за работата на сърцето и мускулите. Богати накалии са всички зеленчуци и плодове. В по-голямо количество той се намира в копривата, лапада, лободата, магданоза, целината, киселеца, брюкселското зеле, салатата, червеното цвекло, чесъна, бадемите, орехите, лешниците, касиса, кайсиите, пъпешите, вишните, дренките и други. Желязото е основен еле, ментна хемоглобина и заедно с мета и кобалта е крайно необходимо за образуването му, за озряването на червените кръвни телца и функциите на чернодробните клетки. Желязо се съдържа в зеленчуците, коприва, магданос, салата, картофи, домати в бобовите растения, бял боб, зелен фасул, грах, в зърнените храни, пшеница, царевица, кафяв, ориз, овесени ядки, в плодовете, портокали и банани, Сушени форми, стафиди, смокини. Биологично активни елементи. Освен минералните соли към биологично активните елементи, се числят още витамините, микроелементите, багрилата, фитонцидите. За правилното протичане на обменните процеси и освояването на основните хранителни вещества е необходимо тези елементи да се съдържат в храната в достатъчно количество. Витамини. Витамините в определени количества. Са също необходими за здравето и живота на човека и животните. Заедно с ензимите, те са биологични катализатори, свързани с обмяната и цялостната дейност на организма. Витамините се намират в естествените храни като готови съединения или като техни предшественици. Много от витамините се получават по синтетичен път, но не могат да заменят напълно естествените, които се съдържат в суровите плодове, зеленчуци и други. Затова йогите казват, купете витамините от пазара, а не от аптеката, микроелементи. Освен калция, фосфора, магнезия, натрия, калия и желязото има още много други елементи, които, макар и в по-малки количества, играят важна роля в обменните процеси. Това са хлорът, сярата, мета, йодът, цинкът, флуорът, а микроелементите никел, манган, силици, селен, хром, молибден, ванадий, и други влизат в състава на важни ензими и катализират биохимичните процеси. Плодовете и зеленчуците са ценен източник на микроелементи за човешкия организъм. Багрилни вещества Намират се във всички плодове и зеленчуци. Зелените плодове и зеленчуци съдържат хлорофил, а жълтите и оранжевите – мандарини, портокали, моркови, тик, ви и други. Флавоиди и каротиноиди. В тъмните плодове и зеленчуци, касис, боровинки, малини, капини, вишни, червено цвекло, червено зеле, се намира багрилото антоциан. Фитонциди представляват растителни антибиотици, които имат подчертано антимикробно действие. Най-много се намират в портокалите, мандарините, лимоните, дренките, ябълките, ягодите, чесъна, праза, лука, хряна, морковите и други хранителен режим при практикуването на екс-ата йога. Йогийското хранене има следните основни изисквания. Едно храната трябва да отговаря на нуждите на организма от белтачини, въглехидрати, мазнини, минерални соли, витамини. Важно е тази храна да се състои от пресни и сурови, незготвени, растителни хранителни продукти. Според йогите, те съдържат по-голямо количество прана, погълната във вид на слънчева енергия две при освояването на храната от храносмилателната система, не трябва да се образуват отрови, които намаляват гъвкавостта и с това пречат на овладяването на асаните. Храни с такъв неблагоприятен ефект са месото, яйцата, бобовите растения и други. Три храната не трябва да съдържа дразнещи вещества, люти, кисели, горчиви, силни подправки, алкохол и други, които пречат на концентрацията йогите предлагат като най-подходящи следните храни – орехи, бадеми, лешници, фастъци, зърнени храни, пшеница, особено покълнала, овесени ядки, ориз, нахут и други, пресни и сушени плодове и зеленчуци, мляко и млечни продукти, мед, масло и растителни масла. Тази млечно-вегетарианска храна напълно задоволява потребностите на организма от всички хранителни вещества. Проблемът вегетарианство. Много се е спорило и продължава да се спори коя е най-естествената храна на човека месото или безместните храни месоядство или вегетарианство спорещите страни естествено привеждат най-различни аргументи, което още повече затруднява даването на бърз и категоричен отговор. Когато се говори в полза на вегетарианството, се имат предвид на първо място възрастните хора. Независимо от това, че вегетарианската храна е полезна за всички възрасти. Причината за това е, че тя не дава токсични вещества, с които изобилствува месото. Изборът на храната трябва да се съобразява из възприетите навици, националните традиции, климата, индивидуалния вкус, културата и мирогледа. Начинът по който тази храна ще се възприеме и използва от организма, обославя физическото и умственото здраве на човека. Не е задължително да премахвате месото само защото сте започнали да упражнявате йога. В Индия и навсякъде истинските йоги са вегетарианци, но това не значи, че европеецът, практикуващ половин час на ден йогийски пози, обязателно трябва да стане вегетарианец. При все това, проблемът трябва да се разгледа, избягвайки всякакви предразсъдъци, като се запитаме едно, необходимо ли е да ядем месо? Две, ако да, какво количество да ядем? 3. Ако не, защо? 4. С какво да го заменим? Смята се, че 10 от 25-те аминокиселини, които влизат в състава на белтачините, не могат да се образуват в човешкия организъм. Следователно, храната трябва задължително да съдържа тези незаменими аминокиселини, които се намират само в животинските белтачини, най-много в месото но нека не се забравя, че тези аминокиселини не са само в труповете на закланите животни, но се съдържат и в млякото. Допълнено с ядки и някои зърнени храни, най-вече по кълнало жито. То може да бъде пълноценна храна с достатъчно количество незаменими аминокиселини. Изтъквайки необходимостта от тези аминокиселини, опонентите на вегетарианството изпускат един важен факт, че тези аминокиселини са се образували от най-обикновените треви, с които се хранят животните. Възоснова на кои биологични закони и на каква логика може да се допусне, че организмът на една крава, например, притежава способността да образува незаменими аминокиселини от най нищожните треви и бурени, а човешкият много по. Съвършен организъм да няма възможност да образува същите вещества – известно е, че милиони будисти в Индия живеят здрави и доживяват до дълбока старост без незаменимите аминокиселини, доставени от месото. Не се отвръщавайте от думите, че месояците изяждат с апетит и гастрономическа наслада труповете на животни, които най-често са умрели преди години, и превръщат своите стомаси и черва в истински гробища на тези трупове. Това е безспорен факт. Човек не е лешоядно животно, и той трябва да се храни не с мъртви, а с живи клетки, които се намират в плодовете, зеленчуците и зърнените храни. Кои са недостатъците на храненето с месо? Месото е храна, която съдържа малко витамини и минерални соли. Така че за освояването и се нарушават резервите от тези вещества в организма, от които храната ни често е лишена вследствие на рафинирането и промишлената обработка. Месото има токсини, мускулите на труповете на закланите животни, съдържат една от най-силните и опасни отрови – ксантин. От друга страна, вследствие на излишъка от животински белтъци, нарушеният метаболизъм води до образуване на пуринови отрови, причиняващи ревматоидни заболявания. В момента на клането се образуват неврохормоналните продукти на стреса. В сурово състояние месото е блудкаво и безвкусно. Затова то се вари или пече и се обработва с най-различни пикантни подправки. Когато мускулната тъкан на животното е още жива, тя е крехка, но след смъртта се втвърдява от съсирването на кръвта в мускулните тъкани. Втвърденото месо не омеква, докато не започне да гние. Това е причината месото да се остави за известно време да озрее или, с други думи, да загние. Загнилото месо съдържа вече много отровни вещества, които повишават артериалното налягане. Именно поради този факт лекарите забраняват консумацията на месо, за страдащите от високо кръвно налягане и атеросклероза. Месото и яйцата и рибата имат общи характеристики. Оставени на открито, започват. Твърде бързо да се развалят, да загниват. Млякото, макар и животинска храна, не загнива, а в кисва, което е съвсем различно, докато житните растения, както плодовете и зеленчуците, плесенясват или ферментират. Главният недостатък на загниването на месото не е в лошия вкус а в крайно вредните токсини, произведени от микробите, причиняващи загниването. Ето някои данни, получени в резултат от бактериологично изследване в лабораторията на един американски институт за обществено здраве, с цел да се установи средният брой на бацилите, причиняващи загниването, които се съдържат в 1 грам от следните продукти. Бифтек – 1 милион и 500 хиляди бактерии, свинско месо, 2 милиона и 800 хиляди бактерии говежди черен дроб, 33 милиона бактерии салам хамбургски, 75 милиона бактерии свински черен дроб, 96 милиона бактерии риба, 110 милиона бактерии яйца, стари от няколко дни, 220 милиона бактерии. Тези гниещи бактерии са нашите най-опасни врагове. Те населяват дебелото черво с милиарди и изменят естествената бактериална флора, която нормално трябва да съдържа в по-голямата си част бацилите на ферментацията, които атакуват целулозата и не отделят отрови. Когато гниенето се извършва в дебелото черво, произведените в изобилие токсини се филтрират през стените му и отравят бавно, но сигурно целият организъм. Това е познатата автоинтоксикация на организма, която разгледахме в хигиена на тялото. По този начин, бактериите стават причина за голям брой болести. Гниенето на мъртви животински клетки, което се извършва в червата, е начало на констипация. Едно зло, от което днес страдат голям брой хора. Поради това, че при смилането на месото количеството на фекалните продукти в червата е недостатъчно, се създават условия за констияция. Невъзможно е човек да се храни само с месо при отсъствие на растителна храна. Примерът с ескимосите не е характерен, тъй като те са месоядни по принуждение. Освен това, те не ядат само мускулите, а пият кръвта и консумират вътрешностите на убитите животни. Например, изяждат стомаха и червата заедно с тяхното съдържание. По същия начин, месоядните животни разкъсват своята плячка напълно, за да намерят необходимите хранителни вещества, белтъчини, въглехидрати, мазнини, витамини и минерални соли, които са повече в кръвта, черния дроб, далака, бъбреците и гръбначния мозък, отколкото в мускулите. Средната продължителност на живота на ескимосите е между 20 и 26 години. Умират, станали жертва на атеросклерозата, причинена от месоядната храна. Едва през последните десетилетия, благодарение на съвременния транспорт, доставящ пресни плодове и зеленчуци, животът на ескимосите се удължава. Хората, които ядат месо, извличат необходимите хранителни вещества, както и натрупаната в растенията слънчева енергия по косвен начин, т.е. от втора ръка. Енергията, която се намира в месото, е тази енергия, която животното не е изразходвало. Растителната храна, е оригиналният източник на всяка животинска енергия. Вегетарианците имат предимство пред месоядците, че получават всички хранителни вещества, витамини и кондензирана в тях слънчева енергия по пряк начин, което очевидно е много по-полезно. Местната храна причинява на човека доста страдания, дори ужасни болести – атеросклероза, хипертония, високо артериално налягане, рак, подагра, ревматизъм, главоболие, нервност, епилепсия, язва, диспепсия, лошо, храносмилане, глисти, трихиноза, така наречения смъртоносна трихина в свинското месо и други. В последно време у нас процъфтяването на спекулата зачестиха случаите на заболяване от трихиноза в резултат на консумацията на месо, неподложено на санитарно-хигиенен контрол. Много лекари доказаха, че голям брой болести, от които се оплаква цивилизованият свят, се дължат на натрупаната пикочна киселина в мускулите и кръвта в резултат на консумацията на месо. Честотата на заболяванията от грип е много по-голяма сред народите, известни като големи потребители на месо германци, англичани, американци и други в сравнение с народите вегетарианци или консумиращи по-малко месо индуси, японци, корейци, виетнамци и други. Един лекар, Прекарал дълго време сред арабските народи, които не ядат свинско месо и съвсем малко друго месо, не срещнал никакъв случай на рак или инфаркт. Ракът обаче се увеличава в страните, където консумацията на месо нараства. Преди повече от 40 години лекарите Вернюил от Париж и Ру от Лозана съобщиха сензационната за тогавашното време. Меновина, че свинското месо причинява рак. А ето и някои съвременни мнения, подкрепящи тезата за вредността на месото известният френски онколог, доктор Бернард Серо, директор на противораковия център в Монпелие, в научния си труд, с лице срещу рака, издателство Роше, 1985 година. Пише. Ракът на дебелото черво засяга двата пола и е един от видовете, най-често срещано жената заедно с рака на дробовете и на гърдата, както и при мъжете заедно с този на белите дробове и на простатата. Установено е, че във Франция годишно има 25 000 нови случая на заболяване от рак на дебелото черво, от които всяка година умират 15 000. Същевременно в САЩ заболяват годишно 140 000 американци, от които умират 70 000 на година. Този вид рак е типичен за богатите и индустриално развити страни, в които се употребява храна, изобилствуваща на захари, животински белтачини и мазнини, без да смятаме прекомерната консумация на месо. Едно такова хранене, с слаба консумация на плодове и зеленчуци, води до недостатъчност на витамините С и А, които са защитници на лигавицата на дебелото черво и по този начин позволяват да се намалят рисковете от рак на дебелото черво. Доказано е, че при адвентистите в САЩ, живеещи в Калифорния, чиято храна се състои предимно от мляко, млечни продукти, плодове и зеленчуци, Както и при мормоните, които живеят в Юта, не консумират месо и никакви възбуждащи питиета алкохол, чай, кафе. И не пушат рискът от рак е съвсем малък. Същото е в Индия и някои изостанали слабо развиващи се страни, които се хранят предимно с зеленчуци, т.е. при слаба консумация на животински мазнини, тази болест не се среща, накрая в своя труд, доктор Серо препоръчва на съвременния човек да избягва месото, животинските мазнини, запържените ястия с карата, кебабчета кюфтета и да замени тези храни с обилно ядене на пресни плодове и зеленчуци, богати на витамини и то най-вече на сия, с което се обезпечава най-добрата, най-ефикасната профилактика на рака на дебелото черво. Интересни са изследванията на специалистите от Медицинския колеж на Харвардския университет и на специализираната женска болница в Бостън, които доказват, че говеждото, агнешкото и свинското месо трябва все по-рядко да присъстват на трапезата. Вълната срещу червеното месо и тластините набира скорост. Напоследък в две известни западни списания, Таим и New Сайентист, се появиха публикации. Впрочем, предупреждението срещу месото и мазнините не е от вчера, но има нови детайли и то отнасящи се за жените. 6 години 88 751 жени от 34 до 59 годишна възраст са били под зоркото око на споменатите специалисти, които установили, че представителките на нежния пол, хапващи си всеки ден било бифтек, било агнешки котлети, било свинска пържола. Слава Богу! Нашите жени в близко време не са заплашени от такива рискове, са подложени на два пъти и половина по-голям риск да се разболеят от рак на дебелото черво, отколкото тези, които правят това веднъж месечно. В същото време, млечните продукти, независимо от количеството им и съдържанието на мазнини, не са включени сред виновниците за страшната болест. Рискът нараства, ако традиционните за някои народи зеленчукови и плодови храни рязко бъдат сменени. Такъв, например, е случаят с японците. Затова и доктор Уолтер Уилът, професор по физиология и диетология в Харвардския университет, заявява, колкото по-малко месо, толкова по-добре. Добре е то да се яде само от време на време, а още по-добре е изобщо да не се яде, тъй като той е ръководител на изследванията, можем да му повярваме, а екипът му разполага с необходимите статистически данни, доказващи, че месото е канцерогенно. Местната храна е една от причините за разваляне на зъбите. Пърченцата месо, останали между зъбите, започват да гният и по този начин са добра почва за развитие на кариес. Така че месото започва вредното си действие още с влизането си в храносмилателния канал. В устата то руши зъбите, в стомаха и червата образува отрови, които прониквайки в кръвта и мозъка предизвикват болестни състояния в цялото тяло месото оказва вредно действие върху бъбреците. Преди много години немският химик Леман установи, че голямото количество пикочна киселина, произведено от местната храна, се дължи на увеличеното количество отровни вещества, най-вече орея, които бъбреците трябва да отделят. Най-сетне прекалената употреба на месо е причина за екземи и други кожни болести. Консумацията на месо става често причина за силни отравения на организма, някои от които са смърто, носни. Отравения стават с консервирано месо, салами, развалено месо, рибни консерви и други, особено когато се комбинират с стари или развалени яйца. Подобни отравения с плодове и зеленчуци не са регистрирани до сега. Месото е възбуждащо средство, което го прави ценно за някои хора. Като всеки възбудител и наркотик, след началната фаза на удоволствие и високо самочувствие следва фаза на депресия, и за да се възстанови фалшивото добро настроение, е необходимо да се прибегне до други възбудителни средства – кафе, силен чай, тютюн или алкохол. Консумирането на месо, алкохол, тютюн, кафе и други върви – ръка за ръка, тъй като употребата на едното налага нуждата от другото и обратно. Това се вижда нагледно при рекламирането на алкохола по магазините, където той се придружава обезателно с месо или местни продукти. А в месарниците до месото се поставя неизбежно бутилка алкохол. Най-сетне трябва да се изтъкне фактът, че местната храна влияе отрицателно върху характера на човека. Злоупотребяващите с месо хора са обикновено избухливи, силно раздразнителни, нервни, напрегнати и неспокойни, подобно на месоядните животни, затворени в клетка, вълци, лисици, хиени и други. Престъпленията, убийствата, лошият морал и похотливостта прогресивно нарастват в страните, където консумацията на месо е голяма. В историята на военното дело съществува следният факт. Преди атака, пълководците са давали обилно месо на войниците, за да се премахне от тях всякакво размекване и да бъдат жестоки в боя. В повечето случаи тялото, потта и изпражненията на тези, които се хранят често с месо, са с крайно неприятна миризма. Същото е и с месоядните животни, в чиято зловонна миризма всеки може да се убеди, като посети зоологическата градина. Дълъг е списъкът на вредните ефекти от местната храна, многоре изложените са достатъчни, за да ни убедят. Сега нека се спрем на въпроса. Кои са предимствата на вегетарианската храна? Очевидно, липсата на недостатъците от местната храна ще е предимство за вегетарианската. Несъстоятелно е твърдението на месояците, че месото дава сила в животинското царство най-силните и издръжливите животни са слонът, конят и камилата, а не тигърът и лъвът. Японското племе, което е да, вало най-добрите борци в миналото, се е хранело с ориз и боб. Древногръцките борци са яли житни храни и плодове. Когато по-късно са започнали да се хранят с месо, са станали тъпи и заприличали на месоядните животни. Факт, наблюдаван от философа Диоген, който е казвал, че те са били направени от свинско и волско месо. Прочутият френски инженер Делесепс, чието име е свързано с построяването на Суетския канал, твърди, че без помощта на индусите и арабите, които се хранят с растителна храна, надали каналът щял да бъде прокаран. Най-голямата култура на човечеството е била създадена от индусите, китайците, египтяните, персийците, гърците и римляните, а тези народи са били предимно вегетарианци. Смята се, че техният опадък и загниване съвпада с периода, когато са преминали към местна храна и са тънели в удоволствие и разврат. В Древна Гърция вегетарианци са били всички гръцки атлети, които до ден днешен са ненадминати като образец на сила и красота. В тази страна, според триптоломеевото законодателство, яденето на месо е било най-строго забранено за всички интелектуалци. Платон в прощалния си диалог Републиката написан през IV век, Пере на Е, ни представя Сократ, който дава образец на един град и предписва на гражданите храна, която се състои от плодове, житни храни и зеленчуци. Сенека, който е живял през първи век, жертва на нероновата ненаситна жестокост, е поддържал, че растителните продукти са достатъчна храна за стомаха, в който сега натъпкваме най-различни същества. Следните думи на този справедлив и учен човек звучат актуално и днес, както са били във века, когато са писани. Когато животът е бил по-прост, не е имало нужда от толкова много лекари, нито от толкова много хирургически инструменти и съндъци с лекарства. Здраве е имало поради простото живеене. Многото блюда са докарали много болести. Забележете колко много същества поглъща един стомах, рушител на земята и морето. Не е чудно, че такава противоестествена храна Докарва различни болести. Пребройте готвачите и вие не ще се очудите, че има толкова много болести. Един от най-интересните от всички древни защитници на вегетарианските принципи е бил Плутърх. Той е написал едно съчинение върху месоядството, от което ще приведем следните мисли. Най-често се разстройва храносмилателният орган след местна храна, защото тя скоро го затлачва и оставя лоши последици за човека ще бъде най-добре да не яде никак месо, защото земята ни дава достатъчно много предмети, които ни служат не само за храна, но и за наслада. Хезиот, 8 век, Перена е, ни рисува златния век, в който месото като храна не е познато. С горепосочените примери се убеждаваме как древните народи, посредством своите знаменити учени и философи са защитавали вегетарианството вегетарианският режим на хранене предоставя по-голяма издръжливост и сила на мускулите. Вегетарианците като работници са по-продуктивни. Вегетарианецът може да работи продължително време при най-трудни условия, без да се измори, докато месоядецът може да извърши голяма момент на работа, за кратко време. Но бързо се изморява, отслабва и огладнява. Вегетарианците са по-издръжливи на външните температурни промени те по-лесно понасят резките студове и горещини, тъй като при тях терморегулационната система е по-подвижна. Експериментът, който извърших в това отношение с самия себе си в продължение на повече от 11 години в африканските страни Алжир и Тунис, в условията на пустиня, море и планини. При климат с голяма влажност на въздуха и много резки температурни промени, от плюс 40 на сянка през деня до спадане под нулата през нощта. Доказа предимството на вегетарианския режим на хранене, съчетан с редовни пости, въздържане от храна и непрекъсната практика на йога. Установяваме, че раните у вегетарианците зарастват много бързо, а и е опасността от високи температури при заболяване е значително намалена. От предимствата на вегетарианството трябва да се изтъкне етичната страна. Нека да се позовем отново на Плутърх. Вие ме питате на какво основание се е въздържал Питагор от употребяването на месо от животните. Аз пък, от моя страна, се чудя какво чувство, мисъл или причина е ръководила оня човек, който пръв е решил да оскверни устата си с кръв и е позволил на устните си да се допрат до месото на убитото същество, който е наредил на своята трапеза обезобразените форми на мъртвите трупове и ги е обявил за. Всеки дневна храна. Това, което преди малко е било същество, надарено с движение, с сила, с усещане и глас. Изглежда, че тази етична страна е била подробно разисквана много по-рано преди християнската ера от ония древни реформатори като Буда и Питагор, като всеки в своята страна се е стремял да върне хората към простия естествен начин на живот. Безспорен факт е, че месоядството оказва деморализиращо влияние върху обществото най-вече върху децата, където има много кланици. Кланицата е петно за нашата цивилизация, тя е училище за убийци. Зрелището от дивите погледи на хората, които прерязват гърлата и хвърлят труповете на невинните животни, е наистина ужасно. Видът на насечените и стърбушени животни, които висят на пазара, труповете на убитите животни, които носят от кланицата до месарските магазини, оказват деморализиращ ефект сред стари и млади, а лъжаждата за кръв и извратения цивилизован апетит, култивиран през толкова векове, изискват месо, за да бъдат оталожени, поради което стотици и хиляди хора са принудени да газят до колене в кръв, за да бъдат хората нахранени с месо. Не е ли най-голяма човешка жестокост да се отнеме правото на животното да живее, да се скъси преждевременно животът му, да не вижда никога вече слънчевата светлина и красотата на света, да не чува песните на птиците и музиката на природата, да му се отнемат завинаги всички прости наслади, които майката природа му е дала. Тази жестокост е системно убийство и се търпи от съвременния човек, както се търпят днес и войните, касапници за хората. Това е така, защото съвестта ни е притъпена, разумът, помрачен, природните ни инстинкти извратени, а понятията за нещата фалшиви ние гледаме на животните като на камъни или дървета, забравяйки, че и те като нас разбират и чувствуват. Месоядството е осъдително както от физиологична, така и от етична гледна точка. Вегетарианското хранене повдига интелектуалното и нравствено ниво на човека. Индусите са единственият пример в историята за миролюбиво живееща вегетарианска нация, която е съумяла да се освободи от 170-годишното английско господство без кръвопролитие японците, които вместо месо употребяват ориз, ечемик, пшеница, ръж, царевица, сладки, картофи и много други растителни и зърнени храни, като соя, която съдържа два пъти повече белтачини от месото, достигнаха през последния век изключително научно-техническо и економическо развитие. Много от световните умове и гении на човешката мисъл са вегетарианци. В това число могат да се споменат имената на Буда, Заратустра, Лаутце Конфуци, Питагор, Исус, Талес, Плутърх, Порфирий, Епикур, Диоген, Платон, Сократ, Плутини, Овиди, Херодот, Аристотел, Сенека, Джордано Бруно, Целзи, Леонардо да Винчи, Нютон, Спиноза, Шели, Байрон, Бетховен, Толстой, Волтер, Шопенхауер, Хумболт, Лайбниц, Ницше, Сервантес, Ламартин, Емерсон, Торо, Бърнард Шоу, Русо, Вагнер, Виктор Юго, Луи Мишел, Алберт Айнштайн, Норберт Винер, бащата на кибернетиката, живял над 100 години и много други. Известният наш голям учен и общественик хуманист професор Асен Златаров, който е бил горещ защитник на вегетарианството, казва, вегетарианството е начин на хранене за едно по-умно, по-смислено, по-артистично и по-издигнато човечество. Според йогите, има три вида храни. Чиста, сътвична. Мляко, масло, плодове, зеленчуци, зърнени храни. Възбуждаща, раджастична. Месо, риба, яйца, подправки, горещи ястия, алкохол. Нечиста, томастична. Загнила или презряла храна. Най-често месна духовно издигнатите хора предпочитат чистия вид храна. Повечето цивилизовани хора обаче консумират възбуждаща храна, което води до нервност, смущения в сърдечно-съдовата система и различни болести. Нечистата храна се предпочита предимно от хора, които са на много ниско културно равнище. Често хората променят вида на храната си от нечиста към чиста, което влияе върху техните навици и характер. Интересно е да се отбележи, че много рядко вегетарианците минават към смесено хранене, докато преминаването от смесено към млечно вегетарианско хране не е по-често. Сигурни сме, че ще дойде време, когато всички хора ще се убедят в ненужността на месото като храна. Необходимо е обаче човек сам да стигне до това разбиране. Станете първо вегетарианец по дух и убеждение и после – по храна. Как може човек да стане вегетарианец? Това е естествен и практически въпрос. Първо, трябва да се убедите в целесъобразността на вегетарианското хранене. Изучете живота на имените личности, които са били вегетарианци, на хора, които чрез вегетарианство са достигнали преклон на възраст в добро физическо и умствено здраве. Запознайте се подробно с въпросите на храненето, с научните публикации, югийска литература за вегетарианството и Пере. След като сте се въоръжили с непоклатимо убеждение в големите преимущества на вегетарианското хранене, престанете да консумирате незабавно месо, всякакво, и станете вегетарианец, като възприемете млечно-вегетарианската диета, която предлагат йогите. Смятаме, че постепенното изоставяне на месото е неправилно. Разбира се, за изключването му от храната имат значение и установените традиции в семейството. Дали неговите членове са свикнали да консумират големи, умерени или малки количества месо, само в неделя, например. Трябва да знаем и това, че нашите родители и деди са яли много по-малко месо, отколкото поема днес цивилизованият човек. Освен това, българският народ е бил винаги склонен повече към вегетарианство, отколкото към месоядство, и на неговата трапеза е преобладавала нашата слънчева храна плодовете и зеленчуците. Тези, които не могат да се откажат изведнъж от месото, рибата и яйцата, отначало трябва да опитат да намалят количеството на консумираното месо до един или два пъти седмично, сряда и неделя или само неделя. След известно време яденето на месо в определените дни трябва да става само на обяд, като на масата има пресни плодове и зеленчуци. Един ден, който не бива да е много далечен, е необходимо да се отстрани най-тежкото месо свинското и да се замени с пилешко и прясна риба. Освен това, при яденето на месо, трябва да се предпочита печеното пред вареното месо. Успоредно трябва да намалява и консумацията на яйца. Постепенно е необходимо в храненето да навлизат все повече житото – орехите, бадемите, фастъците, лешниците, лещата, бобът, пресните плодове и зеленчуци. Нужно е да се пият плодови и зеленчукови сокове, да се яде повече прясно и кисело мляко, сирене, извара. Пушачите трябва едновременно да ограничават цигарите. Необходимо е на първо време да не се употребяват концентрирани напитки – ракия, водка, уиски и други. А след известно време трябва да се изключи всякаква употреба на тютюн и алкохол. Всичко това може да стане при условие, че се практикуват всекидневно асаните и йогис – кото дишане трябва да се знае, че хора, които не са вегетарианци, но правят по-дълго време асаните, без прекъсване и най-малко един часа, започват да изпитват естествено отвращение към месото, тютюна и алкохола и така, без всякакво насилие, постепенно възприемат правилен и природосъобразен начин на живот. Преходът към него обикновено продължава няколко месеца. Всеки, който практикува асаните и пранаяма, забелязва, че организмът му по необясним начин, се задоволява с оскъдно количество храна, което иначе би било недостатъчно за поддържане на нормалното му състояние. При преминаване от местно към вегетарианско хранене съществува и опасността да се консумират много големи количества орехи, бадеми, лешници, мед, масло, плодове и зеленчуци и, което е най-лошото, да се заменя месото с тестени изделия, сладкиши, Сиропи и други, което води до затластяване. Нашата практика ни кара да се съгласим напълно с твърдението на йогите, че при практикуването на системата хата йога, най-подходяща е млечно-вегетарианската храна, всякакво залитане в крайности. Например, преминаване към чисто растителна храна с изключване на всякакви продукти от животински происход, мляко и млечни продукти, масло, мед е вредно при модерния начин на живот правила и препоръки при храненето. Цивилизованият човек допуска няколко съществени грешки при храненето. Той яде доста бързо, сменя гореща със студена храна, консумира големи количества богата и сложно приготвена храна, която обаче е с недостатъчни качества. Първоначално трябва да се отстранят първите три грешки. В противен случай отпадат всички предимства на правилното йогийско хранене. Дъвкането на храната се смята за най-важно в храненето на йогите. Те препоръчват всяка хапка да се сдъвква 40 пъти. Тя трябва да стане на каша в устата. Важно е хапката да бъде достатъчно раздробена и увлажнена със слюнка. При добро дъвкане, храната постъпва в стомаха добре стрита, а това улеснява в значителна степен неговата работа. Оставете слюнката да действува върху храната, като концентрирате цялото си внимание, ако е възможно, затворете очите върху акта на храненето, върху промените на вкуса. И ще откриете действителната сладост на храната. Запомнете, че един от начините за намаляване на свръхтеглото е преминаването към рационално дъвкане на храната. Но не смятайте, че е лесно да ликвидирате такъв коренен навик, какъвто е бързото ядене. Колко родители грешат, когато настояват децата да ядат бързо, обещавайки награда за първото, което ще изпразни чинията си, и заплашвайки последното с лишаване от десерт. Трябва да се научите да дъвчете дори течните храни супи, мляко и други, включително и водата. Йогите казват: Трябва да се пият твърдите храни и да се дъвчат течните. Системата йога ни съветва да ядем само тогава, когато сме наистина гладни. Нуждата от храна, която се изразява с усещането на глад, трябва да се задоволи чрез ядене. Отоляването на глада се придружава с чувство на задоволство. За съжаление, след като човек е опознал това удоволствие, той го е превърнал в самоцел. Смятайки храната за средство за доставяне на удоволствие. Модерният човек не е в състояние да оцени истинското удоволствие от отоляването на глада и търси всички възможни начини, за да продължи удоволствието от яденето, дори тогава, когато тялото му не се нуждае вече от храна. Голяма част от хората днес ядат много повече, отколкото е необходимо. Освен това, те се хранят по възможно най-нерационалния начин консумирайки неколкократно преработени, кисели, люти, горчиви, горещи или студени храни. Хората са свикнали с тази възбуждаща, раджастична храна до такава степен, че не могат да забележат как отиват против природата и своето здраве. Ако сравним нашата храна с тази на хората, живеещи при естествени условия, или с храната на децата и на животните, ще забележим огромната разлика между естествения начин на хранене и нашия. Малкото дете еде само когато е гладно. Човекът, който живее близо до природата, се храни с проста храна, сурови плодове и зеленчуци. Животното не яде, когато е сито, а дори изгладняло, отказва понякога, ако му дадете горещо мляко, ще изчака да изстине, ако млякото е замръзнало, ще почака да се стопли. Йогите учат да се яде природосъобразно, тъй като съвре, менният човек греши повече с прияждане, отколкото с недояждане, препоръчително е да бъдете умерени в яденето, като употребявате по-проста храна. Умереното хранене се е смятало от всички философски и хигиенни школи за важен фактор за здрав и дълголетен живот. Относно количеството на храната, която трябва да се консумира, абсолютни правила не съществуват. Енергетичната стойност на ежедневната хранителна дажба се контролира според възрастта, теглото, пола, трудовата дейност и начина на живот, както и според климатичните условия. Необходимото количество храна за всеки човек е различно. Така например, при еднакво тегло, младият организъм се нуждае от повече храна, отколкото този, който е достигнал зрялата си възраст. При еднаква възраст енергетичните потребности Варират в зависимост от теглото, което, ако е над нормата, трябва да се коригира. При еднакви възраст и тегло по-усилената физическа дейност на открито изисква по-калорична храна в сравнение с работата в затворена канцелария. През зимата организмът има нужда от повече храна, отколкото през лятото и така нататък. По-важен елемент от количеството е качеството на храната. Според препоръките на йогите, тя трябва да бъде естествена здрава и разнообразна. 80% суровоядна. Ето някои важни неща, с които трябва да се съобразявате при храненето, за да имате успех в практикуването на хата йога. Едно консумирайте пълноценен вместо бял хляб. Много по-качествен от белия е хлябът, приготвен от пълнозърнесто брашно от пшеница, ръж, овес, ечемик. Ако не може да намерите акъв хляб, например грахам, по магазините, пригответе го сами като чист, пшеничен или смесен хляб от пшеница, овес, ечемик, ръж, царевица в определени пропорции. Като за втасването използвате домашно приготвена мая. Скоро този хляб ще ви стане толкова приятен, че пред него белият ще изглежда съвсем безвкусен. Понякога ще предпочитате да ядете само пълноценен хляб, без нищо друго. Този хляб изисква усилено дъвкане, което го нрави още по-полезен. Две не използвайте бяла, индустриална, захар. Заменете обикновената захар с нерафинирана, кафява захар или минала само през едно рафиниране. Тази захар има благотворно влияние при стомашни заболявания. Според йогите, употребата на кафява захар възпрепятствува побеляването на косата. Ако имате възможност, заместете бялата захар с мед. Той съдържа повече от 70 необходими вещества, лесно освоими от организма. Медът трябва да се дозира внимателно. Ако е гъст, необходимо е преди консумиране да се смеси с раст, масло, смлени бадеми, варено жито, прясно сирене и пере. 3. Използвайте морска сол вместо рафинирана. Заместете готварската сол с морска. В супите и другите ястия никой не ще открие разликата. По възможност избягвайте честата употреба на сол. 4. Предпочитайте растителните масла пред животинските. По принцип, намалете консумирането на мазнини. Ограничете твърдите растителни животински мазнини. Маргарин, кокосово масло, краве масло, свинска мас, мазно сирене и мляко и други. Употребявайте нерафинирано, след първото студено обработване, слънчогледово масло, масло от соя, фъстъци кълновете на житото и царевицата. Консумирайте маслинено масло. Зехтинат има подчертано благотворно влияние върху черния дроб може да използвате зехтин в салатите. Когато готвите супа от зеленчуци, може да я направите по-вкусна, като и поставите една лъжичка зехтин. При констипация направете следното. Сипете в чаша малко портокалов сок, една лъжичка зехтин и отново портокалов сок. Той поглъща дъха на зехтина и сместа не е неприятна за пиене. Тези, които понасят зехтина, могат да пият по една супена лъжица всяка сутрин на празен стомах. Това помага, освен при констипация, при язва на стомаха. Пет премахнете запържените ястия. Дори на здравите хора, тези ястия обикновено причиняват неприятни киселини в стомаха. Шест яще по-малко картофи и повече ориз. Препоръчително е да консумирате картофи не по-често от едно-два пъти в седмицата. През останалите дни е добре картофите да се заместят с пълноценен, неолющен ориз той има висока хранителна стойност и заслужава да заеме първостепенно място в хранителния ви режим. Добре е винаги да варите картофите необелени. Печените картофи може да ядете заедно с кората, така са по-полезни. Седем мяща пшеница варена и покълнала. Тя има високи хранителни качества и заема важно място в хранителния режим на йогите. След сваряването може да подсладите пшеницата с малко мед, да прибавите масло и смлени орехи, тъстъци или бадеми. Покълналата пшеница се приготвя последния начин. Измива се добре определено количество и се накисва в съд с вода. Може да се постави и в широк плитък съд. Тава в продължение на 18 часа. След това водата се излива и съдът с пшеницата се покрива с мокра кърпа, за да се поддържа необходимата за покълването влага. Така пшеницата престоява още 16-18 часа, докато се появят кълнове. През това време се следи кърпата да бъде винаги мокра. При дъвкане на покълналото жито в устата се образува млечна каша. По желание към пшеницата може да се прибавят мед и счукани ядки. Смесването с мед трябва да става непосредствено преди консумацията. Оставена с мед, покълналата пшеница се втвърдява и е невъзможно да се яде. Покълналата пшеница има по-голяма хранителна стойност от варената и суровата поради образуването на някои ценни вещества в резултат на покълването. 8. Предпочитайте местните плодове. Плодовете на родната страна са в биологическо равновесие с нашия организъм. Разбира се, не трябва да се отказвате от южните плодове, но ограничете тяхната консумация. Ако все пак имате слабост към тях, предпочитайте портокалите и мандарините пред бананите. Яще също орехи, бадеми, лешници, фъстъци, кестени. Ябълката е един от най-хубавите плодове у нас. Яденето на ябълки на гладен стомах с продължит отдъвкане регулира храносмилането и поддържа здравето на зъбите и венците. 9. Избягвайте консервираните плодове и зеленчуци. Употребявайте вместо тях замразени и сушени плодове и зеленчуци. 10 предпочитайте натуралните плодови и зеленчукови сокове пред консервираните и газираните. Соковете се освояват много бързо, като храносмилателната система изразходва минимална енергия. Пресните плодови сокове действуват очистващо на човешкия организъм, плодовете трябва да бъдат озрели. Разнообразието на плодовете осигурява всички необходими хранителни вещества. Зеленчуковите сокове също са много полезни пресни сокове, може да си приготвите според сезона с помощта на сокоисти сквачка от всички плодове и зеленчуци. Суровите сокове може да се прибавят към всяка храна. Това е особено необходимо при смесено, невегетарианско хранене. 11. Не яжте никога до насита. След нахранване трябва да са пълни приблизително две трети от обема на стомаха. Това на практика означава, че е необходимо да напускате масата малко преди да почувствате засищане. 12. Не пиете никога вода през време на ядене. Повечето от нашите храни съдържат достатъчно вода за работата на храносмилателната система. Поетите в повече течности само пречат на тази работа, като разреждат стомашните сокове. Това се отнася особено за онези течности, които съдържат алкохол или танин, вино, чай, кафе и други. Югийското правило е да се пие вода един час преди и един час след ядене. Но между две яденета може да се пие прясна и чиста вода, както и плодови сокове, като дневната норма се движи от 1 до 1,5 литра. Йогите започват и завършват деня с изпиване на чаша вода, а дневно поемат най-малко 6 чаши. 13. През време на ядене, мисълта, трябва да бъде заета единствено с храненето. Цялото ви внимание трябва да бъде насочено върху процеса на хранене. По този начин ще извлечете максимална полза от храната. Храненето трябва да става в тишина, спокойствие и добро настроение. Ако сте изморени, не сядайте на масата веднага, а изчакайте 15-20 минути. Когато сте нервирани, не трябва да започвате яденето, преди да се успокоите. Преди хранене индусите си мият грижливо ръцете и краката, както и устата. Този ритуал не ни засяга но от хигиенна гледна точка е необходимо да мием ръцете и остата преди и след ядене. 14. Бъдете винаги умерени в храненето. Но в никакъв случай не е необходимо да претегляте и анализирате като аптекар всяка хапка. Важно е да се спазват основните принципи на естественото хранене. 15. Не смесвайте никога в едно ядене плодове и зеленчуци, зърнени храни и мляко. Плодовете трябва да се ядат най-малко половин час – преди другата храна. 16 един ден от седмицата се въздържайте от храна, като консумирате само вода, мляко или сокове. Примерен седмичен режим на хранене. Понеделник млечен ден, първи разтоварващ ден. Целта му е да се даде почивка на храносмилателната система. Прави се очистване по един от разгледаните в хигиена на тяло то методи: английска сол, клизма и други. Ако очистването е с английска сол, тя трябва да се вземе непосредствено след изпълнението на сутрешния йога сеанс. Като след един един и 30 часа става първото освобождаване на червата. След 15-20 минути се пие чаша топло прясно мляко или кисело. На обяд се взема втора, а вечерта трета чаша мляко. По същия начин се процедира при прилагане на друг метод за очистване. 1520 минути след изпълнението му се изпива първата чаша мляко през този ден трябва да се въздържате от ядене на хляб, пушене на цигари, пиене на алкохол. Вторник. Закуска. Овесени ядки или мляко. Овесените ядки се консумират сварени или сурови, след като са били накиснати предварително във вода от вечерта. Подслаждат се по желание с малко мед. Обяд. Оризова или картофена супа с малко зехтин, настъргани моркови и целина няколко варени картофа и сирене. Вечеря. Кисело мляко. Препоръчително е този ден да не се консумира хляб, но ако не можете да издържите, яще пшеничен ръжен или типов хляб. Сряда. Закуска. Плодове съобразно сезона. Сушените плодове се накисват във вода от вечерта. Ако се чувствате гладни, изпийте след 15 минути чаша топло мляко или чай с сирене и 12 филийки пълноценен хляб. Обяд – обща храна, в която изобилствуват пресните плодове, преди ядене и зеленчуците, във вид на салата от моркови, марули, ряпа, домати, краставици, чушки и други. Вечеря – лека храна. Четвъртък – плодово-зеленчуков ден. Втори – разтоварващ ден закуска, пресни или сушени плодове, обяд, салата с зехтин и лимонов сок, варено или покълнало жито с мед и счукани ядки, орехи, бадеми, лешници, фастъци, вечеря, плодове, може и малко жито. През този ден не трябва да се приемат никакви белтъчни храни, мляко, сирене и други. Тези, които искат да отслабнат, може да ядат през целия ден само плодове или сутрин и вечер плодове, а на обяд – зеленчуци. Може също да се пият. Само сокове – сутрин и вечер плодови, а на обяд – зеленчукови. Петък – оризов ден. В зависимост от теглото може да има два варианта. ПР в ИАТ в и е подходящ за хора с нормално тегло. Закуска. Мляко с ориз или оризово брашно – оризон. Обяд. Доматена или спаначена супа с ориз, салата, сърми от прясно или кисело зеле или лозови листа с ориз. Пожелание може да подбирате различни видове ястия с ориз, комбинирани с пресни зеленчуци. Хлябът трябва да бъде пълноценен. Вечеря. Мляко с ориз. В ора, и фара и аната при наднормено тегло. Закуска. Мляко с ориз без захар може с лъжичка мед. Обяд. Ястие с рис. Вечеря. Мляко с ориз. При този вариант не трябва да се консумира никакъв хляб. Всъщност за пълните хора петъкът е третият разтоварващ ден. без хлебен. Събота. Закуска. Варено или покълнало ложито, чаша прясно мляко или чай, липов, шипков и други, с извара, сирене. Обяд. Обща храна, вегетарианска. Хлябът трябва да е пълноценен. Вечеря. Кисело мляко, сирене или извара с масло и препечен хляб. Неделя обща храна. Това е денят, в който ако последователят е на път да откаже месото по постепенния метод, допуска ядене на леки меса, пилешко или риба. Обикновено в неделя човек прекарва със семейството си и може да се отпусне малко в допустимите югийски граници, като се има предвид, че другия ден е разтоварващ. Този режим е само примерна схема, по която може да регулирате вашето хранене. Разтоварващите дни трябва да се спазват стриктно. През останалите дни може да комбинирате най-разнообразни храни, като се съобразявате с това те да бъдат по възможност 60-80% в суров вид. След известно време, месеци, години, млечният ден може да стане воден, пълно въздържане от храна. През водния ден, освен очистването на червата, басти, се изпълнява и очистване на 100 маха конжала. В петък, при оризовия ден, втори вариант, 3-4 часа след привършване на обяда по желание, може да се прави хигиенното упражнение вакхи, виш хигиена на тялото. Тези, които все още не са се отказали от месото, може да го консумират не повече от два пъти в седмицата, например в сряда и неделя, но само на обяд, като местната храна, се уравновесява, с много пресни плодове и зеленчуци. В резултат на този седмичен режим, от начало с въвеждане на две разтоварващи дни, понеделник и четвъртък, авторът намали теглото си от 107 на 78 кг в продължение на помалко от 6 месеца. След това с въвеждането на един ден, въздържане от храна, понеделникът от млечен се превърна във воден ден и при спазване на двата разтоварващи дни. Четвъртък е плодово-зеленчуков, а петък – оризов – за една година и няколко месеца авторът стигна до нормално според йога тегло 62-63 кг при ръст 182 см. Това тегло той поддържа постоянно в продължение на повече от 20 години с минимално отклонение 1 кг. Разбира се, не трябва да се забравя, че ефектът от този режим на хранене е благоприятен само когато се съчетава средовно практикуване на останалите елементи на йога. Пранаяма, Асана крия и концентрация. След като практикуващият достигне нормално тегло, добре е да премине само на един разтоварващ ден, например понеделник, воден за предпочитане. Практическа всекидневна йога програма Асани В йога последователността на асаните отговаря на точни правила, които са плод на хилядолетен опит. В една серия всяка поза тежи на своето място и е съединително звено между две други пози, допълва – например, свещ по отношение на полусвещ. Скакалец по отношение на полускакалец, предната асана и подготвя следващата рало по отношение на главо колянна или е уравновесяваща противопоза кобра по отношение на главо колянна Между различните комплекси от асани, обосновани от тези правила, трябва да изберете един, с който организмът свиква и се нагажда към него, като реагира с оптимален ефект. В продължение на 25 години авторът практикува серия от асани, която доказа своята ефективност върху голям брой изпълнители на различна възраст у нас и в чужбина. Тази серия бе приета като практическа програма по хата йога от бившата секция по йога при Градския съвет на БСФСФ София и от настоящата Българска федерация по йога. Серията от 14 упражнения съвпада с програмите, предлагани от такива авторитетни учители по йога, като Свами Шивананда, Свами Девананда, Борис Сахаров, Тхирендра Брахмачари и е най-близка до програмата на йога Ашрама в Ришикеш – Хималаите. В практическата всекидневна програма влизат следните 14 асани с някои варианти. 1. Випарите Карани – полусвещ. 2. Сарвангасана – свещ. 3. Мациясана – риба 4 халасана, рало, 5 пашимонтанасана главоколянна, главо колянна, 6 буенгасана, кобра, 7 арда салабхасана, полускакалец, 8 салабхасана, скакалец, 9 данорасана, лък, 10 сурия на маскар, слънчеви упражнения, варианти, 11 супта, вайрасана, обтегач, 12 арда мациендрасана, странична извивка, 13 триконасана, триъгълник, 14 савасана, себеотпускане. Първите две асани са обърнати и са избрани заради тяхното подчертано положително въздействие върху кръвообращението. Те се изпълняват без особено мускулно усилие и са достъпни за всеки начинаещ. Някои йога учители препоръчват да се изпълнява стойка на глава в началото на всяка програма. С това сме напълно съгласни, но я предлагаме за напредналите изпълнители, поради което я описваме накрая. Випарита карани полусвещ. На санскрит випарита означава обърнат, а карани ефект. Изпълнение. Легнете по гръб. Повдигнете бавно краката. Горе под правъгъл. С помощта на ръцете повдигнете тази, така че трупът да е наклонен около 45 градуса спрямо опората. Лактите са на пода, дланите подпират тялото, а главата, раменете и по-голямата част от гърба лежат на пода. Фигура 65. Стремете се да не се движите и да отпуснете тялото в позата. Постепенно увеличавайте времето за задържане. Дишане. Преди да започнете, издишайте през носа, веднага вдишайте и докато повдигате краката, издишвайте бавно до заемането на крайното положение. В позата дишайте нормално, като се стремите да я задържите по-дълго време без усилие. В тази статична фаза на асаната дишането е предимно диафрагмално. Концентрация. По време на задържането в позата на сочете. Вниманието към лицето си. Трудности и грешки. Поради липса на гъвкавост или съответствие между мускулната сила и теглото много от начинаещите в началото не могат да изпълнят това упражнение без усилие. Един помощен начин е да застанете срещу стена, гардероб или други – и да повдигнете краката по нея. Така по-лесно ще повдигнете таза. Не се отчаивайте, ако не успеете веднага. Не сме срещали в практиката ни до сега лица, сковани в движенията си от начало, да не могат след няколко седмици да успеят в изпълнението на тази поза. Грешка е да задържате позата, когато това вече изисква голямо усилие. Не трябва да се задържа дишането. Терапевтичен ефект. Полусвещ има много добър ефект при разширени вени. Тази поза подпомага лечението на различни нарушения на функцията на щитовидната жлеза. В Индия випарита, карани се използва с успех при лекуването на деца, изостанали в умственото си развитие, така наречения кретенизъм. Позата е профилактично средство срещу възпаленията на горните дихателни пътища. Предотвратява хрема и възпаление на сливиците. Подобреното урусяване с кръв на кожата и мускулите на лицето при полусвещ е далеч по-ефикасно, отколкото различните видове масаж, извършвани в козметичните салони за подмладяване на лицето и премахване на бръчките. Затова тази поза е особено благоприятна за жените. Противопоказания Позата е противопоказана при повишено артериално налягане, хронични инфекции на околоносните синуси и ушите, синозит, отит и други, и очни заболявания. Сарвангасана, свещ. На санскрит Сарвангасана означава поза на цялото тяло. Тази поза също дължи своите предимства на обърнатото положение на тялото, на силното опъване на врата и на стимулирането на щитовидната жлеза чрез натискането на брадата върху гръдната кост. Йогите допускат съществуването на положителни и отрицателни токове – ин и янг, според древните китайски текстове, и твърдят, че става едно изтичане на космическа енергия от небето към земята. Така при нормално изправено положение, човек е пронизвай от токовете на тази енергия вертикално отгоре надолу. При обърнато положение на тялото тези токове протичат в обратна посока, което създава равновесие в организма. Човекът е единственото същество от царството на живите организми, което се движи изправено на два крака и единственото, при което космическите радиации преминават надлъжно по протежение на цялото тяло. Този именно важен факт обяснява защо йогите изискват гръбначният стълб да бъде напълно изправен и вертикален по време на изпълнението на пранаяма и концентрацията, или медитацията. Всеки съвременен физик знае, че земната повърхност е заредена отрицателно, докато горните слоеве на атмосферата – положително долните слоеве на атмосферата, в които ние живеем, се намират в електростатично поле, действуващо в посока отгоре надолу, чийто потенциал достига 100-150 волта на метър. Като имаме предвид, че жизнените процеси и предимно тези, отнасящи се до нервно-мозъчната дейност, са от електрическо естество и че електролитите в клетките са истинските труженици на живота, може да допуснем, че токът, получен от електростатичното поле, който протича през човешкото тяло, има важно значение за всички негови жизнени функции. Големите древни мъдреци на Индия, ришите, са успели да схванат тези фини явления и техните концепции от преди хиляди години се потвърждават днес от откритията на съвременната наука. В светлината на гореказаното се обяснява напълно вътрешният ефект от обърнатите пози. Сарван Гасана има почти всички благоприятни ефекти на Сиршасана, стойка на глава, но е много по-удобна от нея. Не случайно в йога Сарвангасана е позната още под името Цар на Асаните. Изпълнение. Легнете по гръб, с ръце покрай тялото и длани върху пода. Повдигнете бавно краката, без да ги сгъвате в коленете. Когато краката стигнат над тялото, повдигнете трупа по същия начин, както при випарите карани. Продължете, докато трупът и краката застанат във вертикална линия над раменете. Брадата трябва да притиска силно гърдите, фигура 66. Запазете това положение толкова дълго, колкото е удобно без напрежение. По време на статичната фаза на позата отпуснете максимално всички мускули. Начинаещите трябва да остават в тази поза няколко секунди, като посте. Пенно увеличават времето на задържане до 2-3 минути. Връщането в изходното апостроф положение става като отпуснете ръцете и свалите малко краката. Контролирайте всеки момент от движението. Главата трябва да бъде на пода до края на слизането. Разгъвайте гръбначния стълб бавно и последователно от врата до кръста. Тялото не трябва никога да пада тежко на пода. След като вече сте легнали по гръб, останете няколко секунди така, дишайки ритмично, за да позволите на кръвообращението да се нормализира. Не ставайте изведнъж, защото това се отразява зле на сърцето. Динамичната фаза, която е малко позната на европейските изпълнители, започва когато тялото е в вертикално положение. Свалете. Последователно и бавно всеки крак към пода зад главата, правейки по този начин полурало. Кракът трябва да се отпуска под действието на собствената му тежест, без да е стегнат, с максимално разхлабени мускули. Пръстите на краката трябва да опрат на пода зад главата. Другият крак през това време е изправен и неподвижен. Направете същото с него и повторете още един път. После оставете двата крака, прибрани един до друг, да слязат надолу и пръстите им да докоснат пода над главата. За кратко апостроф време заемете позата рало. Без да задържате в това положение, повдигнете бавно краката вертикално. Дишане. Преди да започнете, издишайте през носа и вдишайте. Повдигайки краката, издишвайте бавно, докато тялото заеме вертикално положение. През време на статичната фаза на упражнението дишайте нормално, предимно диафрагмално. Концентрация. Концентрирайте се върху поддържането на равномерен темп през всички етапи на движение, върху отпускането на мускулите и върху дишането, което трябва да бъде нормално и непрекъснато. През статичната фаза се концентрирайте върху относителната неподвижност, отпускането и дишането. Когато постигнете това, насочете вниманието от начало върху целия гръбначен стълб, а след това върху щитовидната жлеза до края на задържането в позата. Трудности и грешки. Сарвангасана е по-трудна в сравнение с випарите карани. Отначало много хора не могат да я изпълнят без усилие. И при тази асана може да си помогнете с стената. Друго помощно упражнение е полусарвангасана. Краката не са прави, а се прегъват в коленете, и се приближават на известно разстояние към челото. Този вариант е особено полезен за жените. Начинаещите допускат следните по-важни грешки. Не притискат брадата към гърдите, в резултат на което вратът не се опъва достатъчно и не се допира плътно до пода. Това лишава упражнението от благоприятните му ефекти. Сгъват се в кръста. Без да си помагат с ръце, което създава голямо напрежение. Изпълняват движението на тласъци неравномерно. Връщат се на пода рязко, без да контролират движението на краката, повдигат главата от пода, разтварят краката. Те се отделят един от друг само по време на динамичната фаза. Дишат през устата или задържат дишането в даден момент от упражнението стават веднага след изпълнението на позата. Терапевтичен ефект. Общо казано, сарван гаса благоприятно в три основни направления. Улеснява венозното кръвообращение, крака, корем, подобрява уросяването на мозъка и влияе благотворно върху функцията на жлезите с вътрешна секреция. Предимно на щитовидната и тимусната жлеза и дишането. Освен това, свеща изправя физиологичните, нормални изкривявания на гръбначния стълб, които са във формата на удължено пет. При позата става опъване на вратната част, вратните прешлени, на гръбначния стълб и притискането и към пода, което коригира недостатъците в общата статика на гръбнака. Позата засилва коремната преса, особено когато се практикува междинно положение – 45 градуса или 60 градуса – както при полусвеща. Нека да разгледаме ефектите, които оказва сарван на върху отделните органи. Позата действува върху гръбначния мозък и нервните окончания, особено важни в тази област, се стимулират. Оросяването на мозъка с обилно количество кръв при относително слабо налягане премахва спазмите в кръвоносните съдове, причина за много от болките в главата. Сарвангасана има подчертано благоприятно действие върху мелезите с вътрешна секреция. Обърнатото положение на позата, от една страна, предизвиква обилно кръвоорусяване на щитовидната жлеза, така наречения тироида, а от друга, притискането в областта на жлезата, брадата оказва силен натиск върху гръдната кост, с което тя се тонизира, води до регулиране на нейната функция. Известно е, че леко увеличено, хипер или намалено, хипо действие на щитовидната жлеза, без да бъде топатологично има подчертано отражение предимно върху метаболизма. Действувайки върху щитовидната жлеза, сарвангаса влияе благоприятно не само върху всички жизнени функции, но и върху нашето поведение. Така, например, засегнатите от хипотиреоидизъм са със забавени рефлексии и движения, флегматични, апатични, докато тези, които страдат от хипертиреоидизъм, обратно, са припрени, дишат бързо и повърхностно, обикновено страдат от тахикардия, Спазми в червата говорят бързо и неразбрано. Нормализирането на функцията на щитовидната жлеза успокоява и уравновесява динамичните и активира флегматичните хора, създава чувство за сигурност и стабилизира теглото. Хипофизата и хипоталамусът, които управляват продукцията на хормони на останалите ендокринни жлези, също се стимулират при упражняването на позата. Последната влияе и върху тимусната мелеза, отговорна за растежа на организма. Чието нормално действие има първостепенно физиологично-психично значение за децата и юношите. Свеща има благоприятен ефект върху дишането. Вследствие на натиска на брадата върху гръдната кост, горното дишане е възпрепятствано, движенията на гръдния кош са ограничени и дишането е задължително диафрагмално. Това благоприятствува болните от бронхиална астма. Тъй като те дишат с горната част на дробовете, което е невъзможно при тази поза. Така астматикът, изпълняващ свещ, ще бъде принуден да диша коремно. Нещо повече, тъй като вътрешните органи натежават върху диафрагмата, тя възвръща подвижността си и диафрагмалното дишане се усъвършенствува. Това е от голямо значение за страдащите от тази болест, които имат напълно неподвижна, скована диафрагма. Голям брой мои последователи от бившата школа по йо га да при електротехникум С. М. Киров, София, както и от чужбина, които страдаха, някои от дълги години, от астма, успяха да отстранят острите пристъпи на болестта чрез свеща. Това ги ентусиазира да практикуват всекидневно йога, тренировачния комплекс и в последствие повечето от тях успяха да се излекуват от заболяването. Авторът, който в ранните си години също страдаше от бронхиална астма, дължи своето пълно излекуване от болестта, изключително на сарвангасана. С тази поза той премахна завинаги разширените си вени на краката, Дължащи се на наследствено предразположение и на професията като преподавател. Бихме казали без преувеличение, че свеща е скъпоценно помощно лечебно средство за медицинската терапия. Сарвангасана има подчертан ефект върху коремните органи. Позата подпомага лечението при спадане на някои вътрешни органи, изтегля кръвта от корема, като премахва така наречения стазис в тези органи и отстранява, поне временно, кръвния застой в ниската коремна област простатата. Позата улеснява венозното кръвообращение, подпомага лечението на разширени вени и хемороиди. Лицата, които страдат от тези заболявания, трябва да практикуват сарвангасана 2-3 пъти на ден, с общо време не по-малко от 15 минути. Тази поза е особено полезна за тези, които работят прави – преподаватели, браснари, фризьори, козметици, хирурзи, полицаи, работници на металорежещи машини и други. Обилното росяване на лицето с кръв кожата почервенява, предотвратява и дори премахва бръчките. Скалпът и корените на косата се захранват по обилно с кръв. Противопоказания Сарван има същите противопоказания, както випарите карани, остри и хронични инфекции в областта на главата, отит, ангина, зъбен абсцес, синозит и други, повишено артериално налягане, напреднала атеросклер индийските йоги практикуват по няколко пъти на ден сарвангасана и задържат по половин час и повече. За съвременния човек е достатъчно да задържи позата 2-3 минути. Правилно е да изпълнявате сарвангасана два пъти на ден, сутрин във всекидневната програма, а втория път по друго време, например вечерта в противоположния час, т.е. след 12 часа. Ако сте вечеряли рано, може да направите позата малко преди лягане. Тя ще ви помогне да заспите по-бързо и по-дълбоко. Мациасана – риба В класическите санкритски текстове пише, че тази асана позволява да се плува като риба, откъдето произлиза и нейното име. Наистина мациасана улеснява задържането на тялото на повърхността на водата. Риба е противопоза на полусвещ и свещ. При тези две упражнение гръдното и ключичното дишане е изключено. Необходимо е действието на свещ и полусвещ да бъде уравновесено, и затова непосредствено след тях идва риба. При Мациясана, гръбначният стълб се огъва назад, улеснено е гръдното и ключичното дишане, разтяга се коремната преса. Позата огъва също и врата, тилът е на натиск, а шията на опън, при което щитовидната жлеза се освобождава от натиска, на който бе подложена от свеща. Класическата мациасана се изпълнява в падмасана, лотос. Това е трудна поза не е само за начинаещите, затова предлагаме един по-лег вариант, чието ефекти на практика са еднакви с тези на класическата асана. Изпълнение. Легнете по гръб, ръцете са изпънати покрай тялото, дланите са отстрани на бедрата. Повдигнете гърдите напред и нагоре, като наведете главата назад и едновременно огънете гръбначния стълб така че да се получи дъга. В крайното положение тялото се опира в пода с темето, седалището, петите и лактите, фигура 67. Задръжте позата в продължение на 10 дълбоки дишания. Завръщате се в изходното положение, като отпуснете гърба, за да легнете и отпочинете няколко секунди. Едно изпълнение на мациаса е достатъчно, но ако разполагате с време, се предпочита да повторите позата, отколкото да удвоите времето на нейното задържане, защото втория път кръстът се огъва много по-добре. Дишане. В изходното положение издишайте, а при повдигане на гърдите вдишайте. При заемането на крайното положение издишайте. Дишайте нормално през време на задържането в позата. Мациясана отваря широко трахеята, затова стремете се да вентилирате до дъно върховете на белите дробове, разтваряйки добре ребрата едновременно с повдигането на ключиците. Коремното дишане е ограничено, което е желателно, като издишвате свиите мускулите, които спадат ребрата, за да изпразните дробовете напълно. В края на издишването стегнете коремната преса, за да изгоните и последните кубически сантиметри въздух от белите дробове. Концентрация. Насочете вниманието първо върху огъването на гръбначния стълб, после върху дишането през време на задържането, статичната фаза, се концентрирайте върху гърлото, където се намира щитовидната жлеза. Трудности и грешки. Често допускана грешка при изпълнението на мациясана е повдигането на седалището от пода. Терапевтичен ефект. В ролята си на противопоза мациясана уравновесява действието на сарвангасана. Риба оказва благоприятно действие главно върху гръдния кош, гръбначния стълб и корема. От деца сме принудени да седим продължително време, обездвижени на чиновете, после на масите на бюрата. Цивилизацията е виновна за големия брой тесни гръдни кошове, чието ребра, вместо да са разположени под прав ъгъл спрямо гръбначния стълб, стоят косо. Спрямо него, намалявайки по този начин жизнения капацитет на белите дробове. Това прави невъзможно нормалното дишане в ущърп на здравето. Направете следния опит застанете пред огледалото и направете Одиана Бандха, като наблюдавате изпъкналите ребра. При хората от астеничен тип ребрата сключват остър ъгъл с гръбначния стълб и са асиметрично разположени. Ако те образуват равномерен купол, ребрата са почти под прав ъгъл, означава, че вашият гръден кош е нормален. За астеничния тип гръден кош Мациасана е една благословия, тъй като тя увеличава подвижността на гръдния кош и гръбначния стълб затова лицата, принадлежащи към този тип гръден кош, трябва да практикуват позата по няколко пъти на ден, извън всекидневния йога сеанс. Риба засилва гръбните мускули. Гърбът се зачервява вследствие на увеличение приток на кръв и човек изпитва приятна топлина на това място. Подобреното уросяване с кръв на мускулите от гръбначния стълб се разпространява и в гръбначния мозък, с което се повдига жизненият тонус, Изразяващ се чрез стимулиране на всички важни функции на организма, позата има благоприятно действие върху симпатиковата нервна система. Изпъването на корема, съгласувано с дълбокото дишане, освобождава слънчевия сплит от прилив на кръв. Това премахва спазмите в областта на слънчевия сплит, резултат от постоянния стрес, на който е подложен съвременният човек. Ефикасният вътрешен масаж, предизвикан от изпъването на корема и дълбокото дишане, оказва благоприятно действие и върху вътрешните коремни органи, от които най-облагодетелствувани са черния дроп и далакът. Мациасана е крайно полезна поза за жените, защото стимулира предимно тазовите и гениталните органи. Тази поза подпомага лечението на хемороидите. Риба действува благоприятно върху мелезите с вътрешна секреция. Позата активира половите жлези и благоприятствува секрецията на полови хормони. Над жлези се засилват и производството на хормоните адреналин и кортизон се нормализира. Риба стимулира зад стомашната жлеза панкреаса и подпомага лечението на така наречения диабетоподобни състояния. Мациаса на променя и разширява градния кош, изправя гърба и осигурява стройна фигура, което не е без значение за естетичния вид на човека. Противопоказания. С тази асана трябва да се внимава при увреждания на гръбначния стълб в шийната и градната част. Халасана, рало, на санскрит, халасана означава поза на ралото, хала, рало. Това е може би единствената поза, която е получила името си от инструмент. Обикновено асаните носят имената на животни – пълн, скакалец, кобра, костенурка, гарван, скорпион и пере Халасана е една от главните пози от групата. На навеждащите напред асани. Изпълнение. Легнете по гръб, ръцете са покрай тялото с длани, обърнати към пода. Приближете брадата до гърдите. Необходимо е гръбначният стълб да легне плътно на пода. Динамичната фаза започва с бавно и плавно повдигане на краката до вертикално положение, фигура 68. Свийте коремните мускули, придържайте бедрата към гърдите и повдигнете таза към края на движението, прегинете малко краката, така че коленете да докоснат челото, фигура 69. Отново изпанете краката, като оставите пръстите да се хлъзгат зад главата, без да упражнявате насилие, фигура 70. Всяко отдалечаване на краката от главата засилва опъването на гърба и най-вече на врата, тилната част. В статичната фаза се задържа достигнатото положение. Необходимо е да поддържате пълна неподвижност оставете краката да се отпуснат и натежат. Начинаещите трябва да започнат с пет нормални дишания, без задържане на въздуха. Като числото на дишанията се увеличава прогресивно, а заедно с това и времетраенето на фазата. Връщането в изходното положение става по обратния ред. Не позволявайте на краката да падат тежко, нито на главата, да се повдига от пода. Както при всички йогийски движения, напрягайте възможно най-слабо мускулите – отпускайте ги максимално, като използвате минимален брой от тях. Избягвайте изпъването на стъпалата, защото това създава напрежение. Повторете три пъти упражнението с кратко отпускане между изпълненията. Начинаещите могат да си помагат с ръце, за да повдигнат таза, но не бива да се изкушават насилствено да поставят краката зад главата. По-добре е да се постигне целта един месец по-късно, отколкото да се използва насилие в овладяването на позата. Както при всяка асана, така и тук препоръчително е начинаещите да изпълняват няколко пъти. Динамичната фаза и едва накрая да изпълнят статичната с малко задържане. Напредналите могат да изпълняват един път динамичната фаза и да задържат по-дълго време в статичната. Дишане. В изходното положение издишайте, а повдигайки краката вдишайте. Щом пръстите им опрът в пода, издишайте. Когато коленете са сгънати и докосват челото, може да дишате дълбоко, за да засилите масажа на коремните органи. През време на почивките при преминаването от едно движение към друго или по време на задържането на позата, статичната и фаза, дишайте нормално. Концентрация. През време на динамичната фаза се концентрирайте върху правилното бавно и равномерно движение и върху разхлабването на всички мускули, които е възможно да отпуснете. По време на статичната фаза, концентрацията може да бъде върху дишането. При начинаещите, които имат склонност да забравят да дишат. Върху относителното обездвижване в позата или върху слънчевия сплит за напредналите. Трудности и грешки. В началото се чувствува неудобство. Дишането е затруднено, особено при наднормено тегло, но след няколко тренировки това се преодолява. Огъвкавяването на гръбнака става постепенно, като се използва тежеста на краката, които от само себе си се приближават до пода. И накрая се опират. Понякога за това се изискват седмици или месеци, да не кажем години, за мързеливите и затластелите. Начинаещите допускат следните грешки. Сгъват коленете при заемането на самата поза. Това може да става само в определен момент. Изпълняват движенията неравномерно и силово, при което мускулите се пресилват или разтеглят и това забавя редовните тренировки с няколко седмици. Стягат раменете, челюстите, врата дишат неправилно. Спазвайте следния важен съвет. Провеждайте всекидневна правилна тренировка с търпение и без бързане. Ако сте начинаещ, направете ума си безразличен към външните резултати, като че ли се отнасят за някой друг човек и упорствувайте. Успехът не ще закъснее. Терапевтичен ефект. Халаса надействува върху целия гръбначен стълб, като тонизира симпатиковите ганглии, разположени по дължината му, и с това влияе върху целия вегетативен живот на човека. Позата увеличава гъвкавостта на гръбначния стълб, което е важно условие за здравето. Коремната преса, която е главният двигател на движенията, се засилва и с това подпомага поддържането в добро състояние на вътрешните органи. В резултат на притискането на щитовидната мелеза, придружено с увеличен приток на кръв, Рало регулира нейната функция. Известно е, че тази жлеза контролира обмяната на веществата и играе значителна роля за подмладяването на организма, като чрез хормоналните си секреции влияе върху останалите жлези, върху червата, артериалното налягане, нервната система. Така, например, ако има хиперфункция на щитовидната жлеза, се стига до измършавяване и раздразнителност. Обратно, при хипофункция на. Жлезата тя не произвежда достатъчно хормони и лицата, страдащи от този недостатък, имат забавена обмяна, понижено артериално налягане, недостатъчна полова активност и са склонни към мързъл. Упражняването на халасана нормализира функцията на щитовидната жлеза, като при първия случай успокоява нервната система а при втория увеличава продукцията на хормони. Рало има подчертано освежаващо действие поради обърнатото положение и подобреното уросяване на мозъка. Бавното разгъване на гръбначния стълб активира всички части на гръбначния стълб и с това стимулира нервните окончания, разположени по продължение на гръбнака. Затова добре е, когато човек се връща вечерта от работа изморен, да изпълни за едно-две минути позата, за да се почувства веднага ободрен, и възстановен. Благоприятен е ефектът върху кожата на лицето. Халасана е прекрасно средство против бръчките. Позата има благоприятен ефект върху далака и половите органи, особено в крайното движение, когато при изпънати крака коремните органи са подложени на силен натиск. При това положение се изтласква застоялата кръв. При този вътрешен масаж, черният дроп е най-силно стимулиран чрез освобождаването му от прилив на кръв. Панкреасът, подложен също на този масаж, се засилва. Диабетиците, които упражняват редовно рало, могат да намалят дневната си доза от инсулин и дори да успеят да нормализират напълно състоянието си. Освен диабета, добре се повлияват някои хронични заболявания, хроничен хепатит и цироза, без асцитните форми, пиелонефрит и други. Асаната се бори ефикасно с констипацията и хемороидите с излишните килограми, чрез подобряване на функцията на храносмилателната система и нормализиране на обмяната на веществата. Противопоказания През менструалния период жените не трябва продължително да задържат асаната. Халасана е противопоказана при дископатия, херния, повишено артериално налягане, напреднала атеросклероза. Хората в напреднала възраст и тези с по-твърд гръбнак трябва да внимават при изпълнение на позата, като напредват постепенно, без никакво насилие. Понякога може да се получи болка вследствие на силното притискане на брадата в гръдната кост. Имитираща сърдечна болка, тя може да изплаши изпълнителя. В този случай най-разумно е да се преустанови упражняването на асаната или да се изпълнява по-леко. Пашимонтанасана, главоколян на поза, на санскрит пашима означава задна част, а тан – упъване, разтягане така точният превод на пашимунта на сана ще бъде опъване на задната част, т.е. на ниската част на гърба. Изпълнение. Легнете по гръб, ръцете са покрай тялото, дланите са обърнати към пода. Динамичната фаза се състои от три последователни, бавни и непрекъснати движения. Първо движение. Повдигнете ръцете горе и назад, описвайки дъга, докато стигнат в успоредно положение зад главата, фигура 71, която остава неподвижна на пода. Отпуснете максимално мускулите на ръцете. Второ движение. От крайното положение на ръцете, зад главата отново ги повдигнете горе и ги движете напред, описвайки същата дъга в обратна посока. Когато приближите или допрете с ръце бедрата, повдигнете главата заедно с горната част на гърба и раменете. Фигура 72. Трето движение. Повдигнете трупа, седнете и се наведете напред, така че гърдите и главата да легнат между краката, а ръцете да хванат глезените, фигура 73. Важно е гръбначният стълб да се разгъва по цялата си дължина. Докато ръцете напредват бавно към стъпалата, челото докосва коленете, а ако е възможно, отива по-напред. Тялото се сгъва като джобно ноще. Гърдите лягат върху краката. През цялото време краката трябва да бъдат изпънати и допрени плътно на пода. Статичната фаза се намира в началото на третото движение и има два момента на обездвижване. При първия момент поставете палците на ръцете под капачетата на коленете, другите пръсти под коленете, а лактите са близо до тялото. Това е важно. Челото е възможно най-близо до коленете. Приберете корема, за да засилите огъването в горната част на гърба. Задръжте това положение в продължение на пет дълбоки дишания. При втория момент отпуснете коленете и хванете глезените, след което чрез бавно и продължително изтегляне изнесете гърдите към коленете. В този финален момент задръжте и направете 5-10 дълбоки дишания. Ния, вдишвания и издишвания. През цялото упражнение гърбът трябва да бъде максимално отпуснат. Движението се осъществява с помощта на коремните мускули. Времето на задържане в статичната фаза зависи от подготовката на изпълнителя начинаещ или напреднал и от това дали позата е включена в серия от асани или се практикува отделно. Връщането в изходното положение става по обратния ред, като следите за доброто развиване на гърба. Ръцете не се отде, лят от бедрата, докато целият гръб не докосне пода. Много важно е да спазвате тези подробности, тъй като в противен случай се лишавате от твърде благоприятните ефекти на упражнението повторете три пъти изпълнението на пашимунта на сана. Дишане. В изходното положение издишайте. При изнасяне на ръцете зад главата, вдишвайте до момента, в който те допрат пода. В това положение задръжте дишането 3-4 секунди, докато връщате ръцете и повдигате главата и трупа, за да ги приближите до краката, издишайте. По време на третото движение и на статичната фаза дишайте нормално. През всички фази дишането трябва да бъде непрекъснато, особено когато трупът се повдига, за да мине от легнало в седнало положение. Когато приближавате челото към коленете, е много по-удобно да издишате. При крайното положение се възползвайте от едно пълно и продължително издишване, за да отпуснете по-добре гърба и да спечелите още няколко милиметра. Концентрация. По време на динамичната фаза се концентрирайте по избор върху отпускането на мускулите или върху дишането. През статичната фаза се концентрирайте върху долната част на гърба трудности и грешки. В началото понякога е трудно да се мине от легнало в седнало положение. В такъв случай леко сгънете коленете и като се хванете под тях, си помогнете с ръце. Може да използвате и тежка мебел, под която да поставите краката, за да се издигнете. Начинаещите допускат следните грешки. Повдигат трупа, преди ръцете да са докоснали бедрата става неправилно разгъване на гръбначния стълб. Когато хващат глезените, за да приближат челото до краката, извършват бързи и неплавни движения, което пречи на мускулите на гърба да се отпуснат. Прегъват коленете при връщането в изходното положение. Не развиват постепенно гръбначния стълб, оставят се да паднат на пода. В стремежа да се допре челото, в коленете си изгърбват, без да приближат гърдите и корема към краката. Затова огиването трябва да започва от кръста, ниската тазова част, а не от средата на гърба. Терапевтичен ефект. Ефектите, които позата има през динамичната фаза, се различават от тези през статичната. Така, например, динамичната фаза засилва гръдните мускули и огъвкавява гръбначния стълб, като стимулира нервните възли, ганглиите на симпатиковата нервна система, разположена по дължината му, виж фигура 81. Коремните мускули, които извършват повдигането на тялото, се засилват. Благоприятните ефекти от статичната фаза проистичат от притискането на корема от бедрата, при което се масажират вътрешните органи. Наред с тонизирането на гръбначно-мозъчните нерви, опъването на долната част на гърба стимулира симпатиковия тазов нерв което се отразява благотворно върху всички органи в коремната кухина. Освобождаването на слънчевия сплит от прилив на кръв премахва неприятните резултати от психотравмите. Упражняването на главоколянната поза в двете и фази отстраняват ластините в областта на корема и бедрата. Пашимонта на сана и халасана се допълват. Халасана действува предимно върху горната част на гръбначния стълб, докато пашимонта на сана огъвкавява неговата долна част. При двете асани гръбначните прешлени се отделят леко, като освобождават по този начин нервните влакна. Силното опъване на тръбните мускули при изпълнение на позите изтласква кръвта. А връщането в изходното положение води до прилив на кръв, благоприятствуващ захранването на гръбначния мозък освен засилването на тръбните мускули и на коремната преса, главоколянната поза разтяга мускулите, сухожилията и нервите от задната страна на краката. Това облегчава някои случаи на ишиас, вследствие на освобождаването и разтягането на седалищния нерв. Между многото други ефекти, нека да посочим забележителното действие на пашимонта на сана върху простатата на мъжа. Позата нормализира половата активност, възстановява и укрепва загубената полова сила, без да води до болезнена превъзбуда. Някои наши последователи от бившата школа по йога при техникум С. М. Киров, София, ни бяха известили за събуждане на нормална полова дейност в напреднала възраст, тогава, когато тя е била отдавна изгаснала. Психически този признак на подмладяване е много важен за равновесието и самоизявата на по-голямата част от мъжете в третата възраст. Учените доказаха, че наличието на полови хормони има дълбоко отражение върху човешкото здраве и е начало на очудващо подмладяване. Благодарение на йога подмладяването се извършва без използването на животински по лови жлези, които се инжектират или присаждат, или на изкуствени съвременни стимулиращи средства, вредни с вторичните си действия, тъй като при йогийската практика самите жлези на човека произвеждат тези незаменими хормони. Освен за мъжете главоколянната поза, оказва благоприятно влияние върху половите органи на жените, матката и яйчниците. Позата стимулира дейността на панкреаса, черния дроб, бъбреците, червата, активира се перисталтиката на дебелото черво. Много случаи на упорита констипация и хемороиди се лекуват понякога за по-малко от месец. Страдащите от заболяване на простатата трябва да се възползват от благотворното действие на позата главоколянната поза има подчертано силно действие върху лимфното кръвообращение, което се нормализира и по този начин ни предпазва от инфекции. Хигиенният ефект на пашимонта на сана проистича от всички горепосочени въздействия, които има позата върху човешкия организъм. Естетическият ефект на главоколянната поза се изразява в подобряването на статиката на гръбначния стълб, телодържането и походката. Масните натрупвания в областта на корема и ханшовете се отстраняват, коремната преса се засилва, а фигурата става фина и гъвкава. Добре се повлияват страничните гръбначни изкривявания. Противопоказания Асаната е противопоказана при подуване на черния дроб и далака. Сърдечно болните и страдащите от колит трябва да я практикуват умерено и внимателно. Тхирендра Брахмачари препоръчва пашимонта на сана да се задържа възможно най-дълго време, без да дава друго оточняване според нас най-добрата продължителност на задържането е от 3 до 15 минути, при което благоприятните ефекти се отвояват и довеждат до освежаване и обновяване на организма след няколко месеца. Не бива да се прекалява в това отношение, защото понякога се получават обратни резултати, прекаленото задържане на позата над 5 минути при хора с лениви черва може да засили констипацията. В подобни случаи може да се комбинира с някои от огъващите назад пози, кобра, лък и други. Забележка. Пашимонта на сана е ключова поза в практическата всекидневна програма и от нейното правилно овладяване зависи освояването на останалите пози от програмата, както и по-нататъчния успех в йога. Затова препоръчваме на начинаещите да обърнат сериозно внимание и да отделят най-много време за тази толкова трудна, но важна асана за целта е необходимо да я упражняват по възможност три пъти на ден, докато придобият полезния навик да я правят по всяко време. За улеснение на начинаещия добре е да се използват някои фара и анната и на позата, като например полулотос с навеждане на трупа и главата към изпънатия крак. В зависимост от това как се извършва развиването на гръбначния стълб, отдолу или отгоре, съществуват два класически противоположни МЕТА ОДА, ако долната част на гръбначния стълб, поясно кръстцовата, е с нормална подвижност, не е от значение кой метод ще използваме. По-горе описахме пашимонта на сана от така наречения стил Ришикеш, северен стил, при който разгъването на гръбнака е отгоре надолу, т.е. от вратните прешлени до кръста. Едно от предимствата на този тип развиване – изходно положение. Легнали по гръб – е това, че при повдигането на трупа посредством свиване на коремната преса тя се засилва. Друго предимство е, че при разгъването на гръбначния стълб, което се извършва прешлен по прешлен до кръста, се мобилизират и стимулират всички гръбначно-мозъчни нерви в дълбочина до самите им корени. В случай, че долната част на гръбначния стълб е блокирана, втвърдена, тогава по-добре е да се използва вторият метод, така наречения стил «мисори», южен стил. При него изходното положение е седнали на пода. Хващаме с ръце палците на краката, като се опитваме постепенно да намаляваме разстоянието между трупа и краката, докато един ден ще бъдем щастливи да опрем глава до коленете. Напредъкът зависи от степента на неподвижност на ломбално-тазовата област. И така, кораж и успех в овладяването на пашимонта на сана.